Здравейте, аз съм Тото и вие гледате при Тото. Ако това не е ясно, как сте попаднали в този канал изобщо. Днес се намираме в театър Арт в София. И тук днес имаме, пак сме продали билети, пак нашите гости. Ако вие искате да бъдете наши гости, дойдете на живо да ни гледате. Билети долу в описанието. Не, там е линка. Билетите са си в ивенти. И на касите, разбира се. Но линка е долу. Отидете, вземете си билети за турнето при Тото, което е 14-ти Варна, 16-ти, от 12-ти, мерси. Знаеш. Много благодаря на всички, които ми подсказват от публиката, да. На 12-ти сме във Варна, на 14-ти сме у Перник. Опа. Това ли чух? Опа. Да не. На 14-ти сме в Перник и на 16-ти сме в Пловдив. Летни театри, билети в Ивентим и на касите на летните театри. Така. Ами, днес мой гост е... Мистер Бист. Не, шегувам се. Да, аз смятам, че наистина смятам, че това е човека, който е раздал най-много пари в ефира под каквато и да е, нали, форма на награди. Знаете как е. Мистер Бист е същата работа. Е, аз съм намерил българския му вариант. Човека, който е правил, може би, най-интересните неща, които сме гледали в телевизията някога. Ай, предполагам, те, които ще гледаме, че като гледам какви неща са правят, ще гледаме все по-скучни неща. Този човек е измислил и направил най-интересните неща в телевизията, по мое скромно мнение, в последните 20 години. Така че искам да чуя сините ви аплодисменти за човека, който ни е накарал да се радваме пред телевизора, да гледаме, да печелиме пари, да се изкарваме хубаво. Човека с хубавото настроение, човека, който ни кара да се чувстваме добре, а именно Ефти Милошев! Няма ли да свършим, бе? Заповядай. Да. Добър вечер на всички. Да. Заповядай, ако искаш на стола, там се чува много добре. Не, ако искаш и оттам, можем. Аз исках оттам. Първо искам ти кажа, благодаря ти, че дойде, че прие. Чакай малко. Това беше до тука. Искам да кажа добър вечер на всички. Радвам се да ви видя, да ви кажа Христос воскресе. Да ви пожелая да сте здрави, да сте благодатни и да сте благословени. Днес е специален ден. Не знам защо Тото избрал точно днешния ден. Вероятно на светли понеделник беше готино да поканиш патриарха или поне някой епископ. Но благодаря ви. Вие сте страшно много и благодаря, че сте тук. Чувствам го това като някаква отговорност. Тази вечер да се забавляваме заедно. Между другото... Дали ще стане, обаче, зависи от него. Между другото, знаеш ли, че тая идея... Помоля ме да кажа нещо, това достатъчно. Не, супер е, супер е. Добре. Супер. Ще пиеш и алкохол? Не. А пил ли си някога? Или вече пил не пиеш? Пил съм, разбира се. Ма вече не пиеш. Не, че не пия, просто... Сега не искаш. Потребяването на алкохол е някакъв емоционален избор за мене. Не е необходимост или нужда. Да, да. Така че в момента нямам такава необходимост. Браво, ура. Знаеш ли? Да ви кажа, че аз с него се запознах току-що. Никога не съм го познавал. Много симпатичен човек. Благодаря ти. Има хубава брада и мустаци. И започваме с алкохол. Това с алкохола много наблягаш. Това няма ли проблем с деца, с такива неща? Какво? Децата да го пият ли? Може би има проблем да го пият или да не го пият, има проблем. О, всичко е въпрос на личен, емоционален статус и избор. Окей. Ако ти така каза, ако искат да го пият, ако не искат да не го пият, аз не препоръчвам да го пият деца, но знаеш ли, този свят е странен, водата е хубава. Между другото, иска да ти кажа, че това, което виждаш в момента в публиката, нали, публика в зала и ние да правим шоу, всъщност това е инспирирано една част от тебе. Не знаех.
Да. Сега ще ви кажа защо. И вие не знаете защо. Ти си продуцент на комиците. А комиците, вие го правихте така. Да. В големи зали и представяхте нещо, което ние виждаме в телевизора. Вие го представяхте първо на хората в зала. И тогава, всъщност, когато започнах подкаста и по-натам, нали, вече когато се появиха повече хора да го гледат и желаещи, си казах, всъщност ние мога го правим като комиците, има такъв елемент, в който да го правим за хора в залата и да виждаме тяхната реакция. Тогава оживява продукта, който създаваме в интернет, един пластмасов продукт. В един момент вече го виждаме, оживява. Оживяват историите на моите гости, оживяват емоциите. И това, исках да кажа, до тук да приключи, исках да кажа, че това една част е инспирирано от тебе. Да, това беше интересен увод. Слушахте с интерес. Така е, в комиците това беше много важно. Публиката беше елемент от това шоу. Разбира се, това бяха актьорски интерпретации, но ние имахме винаги едни гости, с които актьорите си правиха едни шеги. Тези шеги трябваше да бъдат точно толкова добре премерени, че хем да бъдат забавни за аудиторията, хем да не обидат гостите, звездите. И този баланс винаги е много, много, много тънък. Не винаги, разбира се, се получавало. Сещам се за някои много... Имало ли обидни? А такива дете са обидили. Освен мене и Лъчо, ние се обидихме тогава. Абе, помня как в летния театър... Вие обидихте ли се? Не, беше глупо се, никога. Помня в летния театър в Бургас на едно турне на комиците. Да. Любо Нейков, моят приятел, реши да направи комплимент едновременно и на Варна и на Бургас. Как така? Еми, едновременно реши да го направи. И каза, ние тук сме в Бургас. Най-готините хора, толкова красиви хора. Грозен град, но красиви хора. Докато във Варна обратното. Много красив град, оба кофти хора. Върнете как казвам. Да. Ей, разбира се, публиката беше много очарована. Те се зарадва. И той излиза в бекстейдж и вика, пич, какво направи? Вика, направи комплименти на тази града. И викам, може да се каже, че направи и сечено и на двата града. Каза, въпрос на гледна точка. Всичко е въпрос на гледна точка. Всичко е въпрос на гледна точка и на мярка. Абе, знаеш какво? Сега като си го говорим, това с хумора, в днешно време, той е въпрос на мярка ли е? Въпрос с хумора винаги е нещо, което е свързано с индивидуалност, с географско място, с културни натрупвания или липса на културни натрупвания. Така че хумор е нещо, то е най-неконвертируемото нещо. Германците се смеят на едно, да. Руснаците на друго, американците на трето, руснаците също не знам дали се смеят на нещо. Да, на топла водка. Да, но за да затвориме темата, с която, понеже много дълги експозиции правиш, между другото... Няма никакво значение, ние не сме в телевизията, мога правим каквото искам. Не сме лимитирани времето ли? Не. Има ли антракти за публиката? Не. Добре. Нали сме светли понеделник? Очаквах вместо уиски тук да има яйца. Нали, това е някакво елементарно уважение. То има яйца. Къде са? Боядисани яйца, които да стават, за да се уважи празника. Еми да, ама... Аз съм се подготвил за това нещо. Сега ще ти представя моя син, Петър, който ще донесе няколко яйца, за да направим един... батъл ли се казва на български език? Да. Я, да чу сините ви поисмети за Петър! Дори се на публиката. Верно е, домъкнаме яйца. Благодаря ти, тате. Това е моя син, който може би сте го виждали. Аз като мой син го използвам и да го снимам. Нали, върши си и работата с него. Така че той е инструмент на нашата работа. Сега, значи Пепе е сложил тук червено, синьо и жълто яйце. Днеска беше дербито. Ти от футбол се интересуваш или не? Предпочитам синьото. Ти си синьото? Да. За мен е тогава червеното. Има и жълто, може би, което да е... Съдята. Той печели, да знаеш. А как ще стане батъла, бе? Аз мога стана там. Ако искаш, мога да го пусна, за да го... Това е много религиозно. Чакай. Не искаш така. Както кажеш. Той, върни се! Дай тук. Кой ще бие? Червено, синьо... Да знаеш, че днеска са свършили 0 на 0, мога паникува. Добре, а кой да удря първи? Червено или синьо? Червено, айде, дай. Ти си гост. Ти си гост.
Да те пожала ли или да? Не, има друго. О, съдята! Е, така сте вие с червеното, с съдята играете. Его съдя! Съдята спечели, аз ти казах. Значи ето, има бурака е това. Да, жълтото. Е, браво, много ти благодаря. Пепи, много ти благодаря, Чичи, за, за това, че за яйцата. Чакай. Кво се смеете са? Що Чичи, бе? Той ти е набор. Прати домашното, че не имам. Не сме набор, не сме набор. Еми, той е на 12, ти на колко си? 16. Е, почти. Ма близо сме. Близо, да. Ще едеш ли яйцето или няма? Не, няма да ям. Ти няма. Това яйца ли ще едеш? Ей, виж. Не, не, няма, няма, няма. Ако не си вечерял, да ти донеси сандвичите. Знаеш ли, между другото, имаш много, много, хубав, много хубав хумор, много, много остър, на място. Затова те подпитах хумора дали е въпрос на, на нещо. Ти обясни, че е въпрос на много неща. Не знам какво имаш пред, като казваш много интересен и на място. Ами, хумора според мен е въпрос на, на ритъм. На много хубав ритъм. Виж, това е интересно твърдение, да? Да. Ние във втори ритъм ли сме сега? Ще стане. Добре. Що ме реагира, ще стане. Добре. И според мен, според мен ти имаш много хубав ритъм, за много хубаво усещане за хумора, като ритъм. Благодаря ти. Така ме намазваш, че очаквам нещо, някакъв кофти въпрос. Не, нищо няма кофти. Просто смятам, че има много добри актьори, които, как се казва, са им написани много хубави смешки, но просто нямат никакъв ритъм. Ритъма им е нула за комедия. И не мога да си кажа смешката. Кого визираш? Никой, просто казвам, че има такива. А, че по принцип има такива, да, явления. Да, еми да, явления, да. Докато ти имаш страхотно усещане за тази. Е, благодаря ти, как, да. Как обаче се изгражда това? Знам ли, това е нещо, което е вродено. А, така. Вероятно. А ти? А като е вродено... Виж, аз съм с настройката, че трябва да се забавляваме и трябва да забавляваме тези хора, така че нали, при такава настройка нормално е да влезеш в ритъм. Точно така. Здравейте! Прекъсваме за малко подкаста, за да ви разкажа за моите приятели от Ню Бояна. Филмфорч, училището за кадри на киноцентър Бояна, започва своята национална образователна кампания, посветена на развитието на бъдещите таланти, необходими за киноиндустрията. В следващите месеци десетки училища в цялата страна ще организират часове на класа за своите ученици, посветени на магията на седмото изкуство. В тях моите хора ще научат повече за възможностите за развитие и реализация, които българската киноиндустрия предлага, и нуждата от нови попълнения в професията. Едно шемето предизвикателство ще бъде отправено към онези, които си мечтаят да са на снимачната площадка в ролята си на режисьор, оператор, гримьор или някои от десетките професии, благодарение на които филмите достигат до нас. Всички, които вече усещат събуждащия се талант и имат навършени 16 години, ще могат смело да се включат в до 90 секунди. Късометражен конкурс за ремейк на филм в 90 секунди. Звучи лесно. И да, и не. Зависи колко ще се постараете. Снимате с телефон или с каквото ви падне там, каквото намерите под ръка. Ползвате гардероба на родителите си, а снимачната площадка е в хола. Може би в градинката пред блока, кой знае. Най-добрите млади кинаджи от цялата страна, справили се най-креативно с задачата, ще получат стипендия за лятното издание на училището за кадри Филмфорч с поети, всички разходи, с пълен пансион за две незабравими седмици. За да заявите част на класа във вашето училище и да се включите в до 90 секунди, посетете filmforge.org. Защо ме представи като човек, който е раздал много пари? Ами защото си имаш много реалитета, които си създал, които си направил. А, от тази гледна точка, да. И сте раздали много пари. Например, ти си... колко са? 5 епизода, 5 сезона на Survivor. Точно така. Имаш и даже... Последния беше минал тогава. Този, който сме в момента... Този не е твой. Не е мой. Няма нищо. Да. Имаш... Благодаря ви! Имаш много реалитите, които са с награден фонд и са били доста големи награди. Аз дори не бях проследил за какви да, големи... Да, но аз не съм ги раздавал. Просто участници си ги изпечелваха.
Миналата година, например, режисьора Зоран Петровски направи страхотна игра, за да спечели голямата награда, която беше 100 000 лева. Има ли продуцентски намеси? А, не, 150 000 лева беше. Има ли продуцентски намеси в тия големи формати? Не, не. Защото, нали знаеш? Аз мога да говоря само за себе си. Говори. Значи, продуцентска намеса не може да има. В реалитито това е особеността на начина, по който се извежда това съдържание. Там героите са реални, там няма скрипт, това е non-scripted, нали, продължаваме с български език. Тоест не е написано предварително. Въпрос е продуцирането на такъв тип съдържание да се създаде такава среда, в която да могат участниците да бъдат интересни и да могат да правят съдържание, което да бъде интересно на публиката. Ти си участвал в такъв тип реалити, само че на острова е по-различно, защото там няма такова денонощно видеонаблюдение, каквото беше Big Brother. Нали беше Big Brother? Да. Спечели го? Да. Спечели го? Без продуцентска намеса. Да, да, да. При вас имаше ли намеса някаква? Сигурно е имало, не знам. Аз винаги вярвам, че е имало. Добре, от продуцентска гледна точка ти казвам, че това е най-лошото, което може да се случи. Това може да убие и формата, и предаването, и всичко. Разкажи ми, защо така не трябва да има продуцентска намеса. Защото в момента, в който си започнеш да оставяш своя си отпечатък, убива шоуто. А шоуто е важно да бъде правено от участниците. Продуцента, редакторите, средата, трябва да предразполагат средата. Среда, в която да може личностите да се изяват във всичките измерения на човешката природа. Дали ще бъде радост, дали ще бъде тъга, дали ще бъде приятелство, предателство или всякакви такива неща, трябва да има среда. Тя се задава. И а вече там каквото се случи. И след това, като има голяма награда, в момента, в който се намеси продуцента или изобщо екипа, който го реализира, това вече става нечестно състезание. Да. Не може да има такова нещо. Много от нещата, които съм гледал, изглеждат сякаш има продуцентска намеса в тях. Обаче... Не мога да говоря за други неща. Не ги говорим. Просто си споделям мнение. Просто... Но пък съм научил, че най-големият продуцент е живота. Той извърта нещата по най-невероятния начин. Живота е най-големият продуцент, сценарист, актьор, всичко. Ние сме актьори на сцената на живота. Да, ясно е това. Да. Но живота винаги има, как да кажа... измерението на някой талантлив сценарист, добър продуцент, талантлив режисьор и така нататък, които вече по някакъв начин претворяват нещата. Безкрайно много ми се е случвало, като кажа, хващам се за последната дума, да ми се случат, които ако сценарист ги напише на сценарии и ги донесе и ги прочита, ще каже, не, това е предобрено. Никакъв шанс. Да, предобрено. Това е... Да. Няма как да се случи това нещо. Така че, така по обаче, темата живота, за продуцента живот или режисьора или сценариста живот. Добре, а в крайна сметка... Твари ти е сигнал. Кое ти харесва? Кое? Твари ти, казаха ми, че има специален сигнал. В реклами сме, Демек. Тук няма такива брейкове. Ми не знам, някой си беше включил телефон. Кой си беше включил телефон? 200 лего. Беше ми на гости Слави Трифонов и на някой му звъна телефона и той събори. 200 лего. Губи човека по улица. Да, на времето, като работи. Вие сте работили заедно, доста с него. Всъщност, от кога се познавате с Слави Трифонов? От студентските години, от Куку? Е, нали ти е бил на гости? Не съм го питал нищо за теб. Защо ме питаш за него? Стана на въпрос сега за това. Верно, наистина, от кога се познавате? Както сме от студентските години, като той е музикант, той е завършил консерваторията. Да, аз по образование съм строителен инженер, аз съм завършил ВИАС. Ти влизаш в ВИАС, да. Да. Ти искал си да станеш архитект? Или? Исках, но станах инженер. Да. Да. Как че може да се обръщаш към мене като инженер Милош. Може? Може, разбира се. Кажете. Дипломирах се в геодезическия факултет и даже дипломата при работа беше кадастър. Говори ли това нещо? Ми да, сега си пувам една къща. Земя и в момента ми говори, за жалост ми говори. Да. Не можеш да минеш без геодезисти. Така че това е моето академично образование. Да. И трябва да ти кажа, че строителството е моята най-голяма любов в живота. Нищо, че 30 години, ти кажа 20, 30 години се занимавам с телевизия, медии, кино и всякакви такива неща, но строителството е моята голяма любов. Никога не ме напусна, но така се случиха нещата. В живота понякога път така се случват нещата. Да, да. Нали, трябва да си на точното място, по точното време. Аз бях на 21 години, тък му излезнах на 30 септември, излезах от казармата, помня го, 89-та година и на 10 ноември падна комунизма.
Това е като имахме един гост, един дето, каза, нещо разказва, такъв, 56-та, 73-та, не знам си какво някакви години. Каза, и аз излезах от казармата в сряда. Та и аз така, нали, излезах на 30 септември, не, просто казвам колко беше близко събитията. На 10 ноември падна комунизма и всъщност всичко започва от началото и това беше, така се роди студентска програма Кукова, в която започнах 91-а година. Началото на 91-а година. Колко време е минало тогава? Това са над 30 години. 32 години. Да, и това се превърна в моя занимание, професия, призвание или каквото щеш. Но аз тогава бях първи курс студент в ВИАС, когато се случва всичко това нещо. Бях кандидат в архитектура, да, не ме приеха. Това беше много рейтингова дисциплина тогава, 87-а година, когато влизах в казармата. Да. Не ме приеха, много ми беше тъпо, гадно. И така, затова записах инженерна дисциплина, защото по това време си ходеше казарма. Да. И беше много важно да си студент, за да можеш да излезнеш за началото на учебната година, иначе стоиш още 3 месеца, да, поне. Както беше там с моя випуск, набор по-точно. Това може би са странни неща за аудиторията, защото да ходиш казарма, това е отдавна е от живелица, но виж как света се обърна сега, в момента толкова се милитаризира всичко. Казвам, че тогава бях на 21 години и знам, всичко се промени. Да. Студентска програма Кукол се... идеологията и беше да дойдат хора, които не са професионалисти, студенти. И ние, да, бяхме от различни... Да, това е от тогава, да. Да, така е. Това е откриването на, ако не ме лъжи паметта, на магазин Куко. Магазин Куко? Да, магазин Куко беше на Дундуков и започнахме да правим такъв тип мерчантайзинг. И ето, това са такива някакви смешни неща. Та па идея откъде е дошла. Да, обаче виж, виж такова шао, палто, вратовръзка, сериозна работа. Не, топ е, супер. Да, и шлем. Та ти казвам за това, да си завърша мисълта. Попадайки в такава среда, разрушаването на комунистическата система започна на първо място от медиите, защото медиите всъщност бяха пропагандатори. Не, че днес не е така, нали? Нормално е. Ние всъщност ние живеем в света на информацията, на информационния поток, който ни залива от всякъде. Ние днес проблема ни е друг, нали? Точно. Че, нали, да отбереме кое е истина, кое е не. Докато тогава имаше една единствена телевизия, Българска национална телевизия, и каквото се случваше по телевизията, това беше истината. Да. Това беше и пътя, истината и светлината, нали? Така, от различни вузове ни събраха хора, които нямахме нищо общо с тази професия. Ние нямахме академично образование. Имаше режисьори, актьори, нали? Но като цяло за телевизионно предаване до този момент нямаше такъв експириенс, такъв опит. Нали? И така започна всичко. Това исках да те попитам. Първа година студент, взимах стипендия за отличен успех след първи курс в ВИАС. За отличен успех. Супер. Да. Мадама, като почнах с това нещо, едва му го избутах след това. Не можах. Да. Трудно ми беше много. Ама станало ти по-интересно. Не можех да се откажа. Просто не се отказвам. Това е някаква характеристика. Личността. Та така с строителството, че ме пита, нарича голямата ми любов, и с геодезията. А пък всъщност образованието ми, това е малко... Не е много хубаво това нещо, да учиш за едно, па да работиш друго, да. Но така се случи при мене. А знаеш ли, че ще ти е интересно? Как се нави да отидеш в Куко? Откъде идва тази покана? Абе не, той имаше конкурс. Значи ти си го видял и кажеш, аз ще запиша на това. Да, едно момиче, което много ми харесваше, ме заведе на конкурса. Абсолютно истина, да. Да. Човешки избор много често минава през емоционалния избор. Да. Така, и това момиче ме заведе на този конкурс и така. И така влезах. Моля? Какво е имало на този конкурс? Пишеха се скетчове, текстове. И ти откъде знаеш, че мога пишеш такива неща? Ебе, можех да пиша. Е, добре, не му откъде. Знаеш колко много хора мога пишат и не мога да пишат скетчове? Това беше идеята, нали? Там не се предполагаш дали можеш или не можеш да пишеш, просто отиваш, сядаш и ти казват, имаш такава и такава задача, такъв обем, напиши еди какво си. Пишеш го, след това имаше втори кръг събеседване или нещо от този сорт. И така. И много харесаха нещата, които направих. Представяш ли си? Представям си го напълно. Да. Знам, че... Ама аз идвам от ВИАС все пак, нали? Там при нас, особено в геодезията, учебниците бяха само с цифри, мали, знаци, нали, букви нямаше. Тук там имаше запетайка но, запетайка обаче, и всичко беха само цифри. И такова, интеграли, суми, всичко беше само цифри и такива гръцки букви. Ро, ни...
тита, лампи, да. Ламда и така нататък. Разсеяхме се. Исках за влизането за конкурса, защото да. Ти толкова любопит, това беше преди 30 и кусо години. Еми, точно за това ми е любопитно, защото една телевизия прави конкурс за едно предаване, би трябвало да има ужасно много наплив. Не е като сега. Е, имаше, кой е казал, че е нямало наплив, нали? А? Аз не съм казал, че е нямало наплив, имаше огромен наплив. Значи си се правил много добре. Еми, справих се, да, така започна всичко. И когато влезнах в телевизията, това вече беше магия. Как така? Когато видях как телевизора оживя и хората, които гледах по телевизора преди това, всъщност се разхождаха по коридорите и влизаха в барчето, в което аз влизах, нали, и си купувахме кебапчета там или кюфтенца или да. Някакви храни, и вафли, сега да не са кебап. То това бяха едни гладни години тогава, 91 година, кебапчета най-вероятно е нямало, по-скоро вафли, някакви солети. И как се почувства, като ги видя тия хора от телевизора? Ами магия, магия. Наистина те хваща тая магия. Сещам се години по-късно, когато правихме вод на доверие с водещ Иван да, Гарелов. Побити ви вече, да. А? Побити ви вече, да. Да. И там в едно заведение видях едно момиче, което много искаше да работи в телевизията и я назначих за секретарка на Гарелов. Да. Чакай. Да. Тя ти каза, искам да работя в телевизията. И така се случи. Имаше, това беше момент. Ето на нея пък тогава и беше момента, че, нали, ето каза, аз много искам. Тя викаме, ела, след два дена. И тя вече дойде. Нали? На Гарелов. И в началото, не, защо разказвам тази история? Това не беше толкова интересно, колкото беше тя, беше личен негов асистент, секретар и така нататък. И тя върви, и на третия ден я викнах и казах, виж са, ако продължаваш да си дивиш за това, че виждаш Иван Гарелов наживо, нали, тази работа ще приключи точно след 2 часа, нали? Да. Значи или си влезни в функциите и почни, защото тя ходеше и не може да повярва. Точно така. Да, беше един общ коридор тогава, Куку Бенд, помня, като видях Годжи, ка, Годжи! Но това са много години, човек. Да. Да. Така с магията, нали, и с това да оживеят екранните герои. А, ето го Иван Гарелов. Аз съм имал много такива случаи тук в предаването. Виждам за пръв път тия хора. И съм... Да ти оживеят гостите ли? Между това, което правихме с Иван Гарелов, беше забележително беше това. Забележително. Това предаване. Да, това предаване беше жестоко. Спомниш си кой е човека, който спечели най-много пъти? Ей, как, разбира се, Орлин Горанов. Орлин Горанов. Да. Орлин Горанов беше невероятно... не беше. Все още адски очарователен човек. И просто има хора, които са с харизма. Той е определен. До тавана. Да, така е. И много умен. Много да е умен. Да се занимаваш с такава работа, трябва да носиш някаква харизма. Сега ние сме свидетели на някакви водещи, които нямат грам харизма, ама ги мъчат, правят ги, не си какво. Трудно е, нали? Но примерно ти, не си правиме взаимни комплименти, но ти си човек, който носиш харизма, да. Тоест ти можеш да преминеш в своето развитие, но трябва да съкратиш малко тези разговори, да не са по час и половина, 2 до 3. Нали? Може. На моменти до 4-5 часа. В тази работа трябва да има емоция. Това е. И за аудиторията, и изобщо трябва да има емоция. Ще ти кажем един невероятен случай, най-обикновен случай, обаче се случи по необичайен начин. Так. Пътувахме един дълъг полет от Мадрид, примерно, до Мексико Сити. Да. Дълъг полет, т.е. това е вратата, Мадрид е вратата към латинския свят. Да. Нали, там пълно е с испаноговорящи. И сме на един, те са 3-4-3 места, нали, тези дългите самолети. И сме на трите места сме аз от към пътеката. До мен е моя колега и приятел и така нататък Иван Спасов. И до нас е една жена, латиноамериканка, е така дребничка, най-вероятно млада, но изглеждаше като някаква леля. Седеше до прозореца, въобще не мърдаше, седеше там. И кое беше най-интересно? А ние пътувахме за такъв така наречения location scouting. Нали, доста български думи ще използваме днес в нашата работа. Огледи за места, за снимки. Okay. Така. И седи си тя там, пуска си. Значи тя на английски дори yes и no не може да различава. Не знаеше дума на английски, ама дума. Да. Пуска си, има, нали, индивидуални екранчета и си пускаше нещо, което изглеждаше като сериал. Значи на този сериал тази жена седеше, смееше се с глас, плаче с сълзи, не преувеличавам. След което така им гледа, спре го, завие се с едно одялце, след малко дойде храната, стане, изяде всичко, което имаше по тарелките. Той дълъг пак пол... си пусна това, пак смее се, ама с глас. Да. Хах, аз такова нещо не бях виждал никога на живо преди това. След това плаче бе с сълзи.
да. Плаче такава, нали, ние гледаме, ама тя въобще, тя си е в това нещо. Да. И тогава на Иван му казах, към човече, е, това е нашия, е, ние за тези хора работиме. Ето, да. Това е зрителя. Ние то зрител, ако не го караме да плаче и да се смее едновременно, да. Докато се храни и спи, значи... Какво правим? Значи ни какво правим? Ти ще ме правим? За къде сме тръгнали? Това е еманацията на нашата работа. Да, ние сме на пазара на емоциите, както много пъти сме говорили. Нали? Да. Ние трябва да създадем продукт, както и ние с тебе трябва да създадем сега продукт, който освен тези хора, нали, ти това нещо го разпространяваш по някакъв начин. Тоест ти си го комерциализирал това нещо, нали така? Да, само да ви кажа, че нямам нищо общо с билети. Те с билети ли с тези хора? Да. Да, нямам нищо общо с това. Да. Няма да получа нищо от тези билети. Еми, аз когато бях в комиците, аз нищо не получих от билетите. Не си ли? А, не е възможно. Така, лично отношение е това. Ма не е възможно, ние винаги сме плащали на гостите огромни хонорари. А, така. Да не би да, да, не би да ти го е взел колегата. Кой го е? Любо го е взел, ако питаш мене. Не, как Любо бе? Ние ги дадохме парите на твоя... А, Лъче, къде си? Лъчо, тук ли е? Лъчо, ето го долу. Нали да те ми дадохме парите. Хонорара? Ето, виждаш ли? Всичко беше инвестирали. Всичко е наред. Много беше забавно това по-скоро на аудиторията. Когато ми се обади Деница, се казва, редактора на неговото шоу. То не е неговото шоу, а на твоето подкаст. Знаеш ли, що се казва подкаст? Що се казва подкаст, а не се казва надкаст, примерно? Пини още, да три ще разбереш. Добре. Е, хубаво да знаеш какво правиш, нали, като е подкаст. Под майка, виж, да. Добре. Казвам за Деница, която ми каза, казвам, кажи ми някои неща за Тото. И тя казва ми, Тото е от основателите на група Скандал. Също казва, те са двамата. Случо. Да, просто никой друг не се нави. Да, и води някаква тема, вкарвай ни в разговора. Отклонихме се. Не сме се отклонили. Напротив, точно за тия неща си говорим. А ти като си ходил като сте пътували през Океански там за Мексико, ходили сте на оглед за локации, за реалити, за сериал? За Survivor. Това беше специално за Survivor. Ето, давай да се върнем на Survivor. Как вие правите втория сезон? Първия сезон го прави друга фирма, после взимате... Е, прави го Слави. Това беше малко след като се разделихме с него. И той направи първия сезон. Дори тогава имах обаждане да се върна, да не се разправяме, да не се караме, да не се разделяме, нали, да правим Survivor, ама бях взел тогава такова решение, за добро или за лошо. И бях се тръгнал по някакъв свой собствен път и не се изкуших тогава, без да знам, че на следващата година всъщност ще започна да правя Survivor. Survivor е голяма магия за мене, голяма любов за мене. Не знам това дали е интересно на някого, но това е голяма емоция. Обиколихме няколко пъти тропиците покрай тези location scouting, нали, търсене на тези конкретни места. Те трябва да отговарят на много условия тези локации, защото най-малкото не трябва да има цивилизация около плажовете, на които се снима. Такъв е формата. Те трябва да бъдат абсолютно изолирани участниците от външния свят. И днес да намериш красиви плажове, които да са обезпечени, смисъл да са не обезпечени, да са обезопасени. Да. Е много трудно. Да няма цивилизация, да няма рибари, лодкари. Искам ти кажа, че там особено в Азия. Между другото, между Америка и между Азия няма никаква разлика в тропика. И животинските видове са ни същи, растения, всичко. Обаче хората са много различни. И в Азия имате ни лодки, които те са с двигатели от вентилаторчета. А, ето да. Виж, това е с Владо. С Владо. И с Николай Мутафчиев, режисьора, който е на втори план отзад. Yeah. Изключително интересна фигура. А тук Владето, виж колко е младичък, миличкия. Тези азиатците имат едни рибарски лодки, които те са с гребла, обаче слагат едни малки двигателчета от вентилатор, буквално вентилатор. Да, бе, вентилатор сега много сложиш и да се върти. Това е нещо ужасно шумно. Ужасно шумно. И като се появи на хоризонта една лодчица, докато мине, това са... Може 40 минути да минава. А ти всъщност то целият звук влиза брутално в микрофон и ние не можем да работиме при тази ситуация. Единствено го бяха решили камбоджанците в Камбоджа. Как? Това нещо.
Когато отивах, нали, изобщо когато отивам някъде с голям екип да снимам, да било то Survivor тогава, нали, след това и сериали, нали, тук от септември до декември бях в Велико Търново, където снимах един сериал изключително време, изключителна работа в Велико Търново. Хаули си в Велико Търново? Това е страхотен град. Добре. Да. Имаш ли турне там? Не. Трябва да направиш. И слушай, винаги задължително трябва да имаш контакт с местната власт. Нали, когато правиш Survivor, задължително съм ходил по министерства, имал съм срещи с министри на култура, на туризъм и така нататък, защото ти трябва да бъдеш обезпечен от гледна точка на сигурност и на всичко. Трябва да има евакуационни планове. Трябва да е ясно всяка една минута, като се случи нещо, какво се прави. Не е така импровизация, как ние тук с тебе си теглиме лукуми. Трябва да е ясно. Трябва да имаш контакт с полиция, пожарна, здравна помощ, логистика, горива, работи, всичко. Трябва да си го предварително си го направил, за да можеш да реагираш адекватно. И когато бях в Камбоджа, получих от тогавашния министър-председател, той е легендарен, Хун Сен, получих един документ от министъра, с Хун Сен не се виждах, но от министъра на туризма, мисля, че беше. Слушайте, това е забележителна история за демокрацията по принцип. Един документ, който беше точно едно изречение, нали, което пишеше, че на приносителя, на мене и на моя екип трябва да се оказа пълно съдействие, отдолу подписа на Хун Сен. И аз казах, чудесно, нали, за мен това е... Сега, ако ти дадат на тебе един такъв лист от премиера или от президента, какво ще го правиш, нали? Ще си го имаш. Обаче в Камбоджа не е така. Когато си тръгнахме оттам и местния там французи на продуцента, който ме водеше, ми каза, слушай, това ти е най-важният документ, който получи. Викам, защо, какво да правя с него? Трябва да го фолираш, за да водата да не го мокри. И с този документ, където и да ходиш, винаги ще бъдат отворени вратите. Ми казвам, добре, аз си мислех за институции. Не съм знаел, че тези лодки, които парпореха рибарските, защото нашите имахме таки спидботове, бързи лодки, които отиват, нали, моля ви се, нали, ние снимаме тук, това, те въобще не отразяваха. До момента, до който французи не ми казва, защото аз викам, да се обадиме някъде, това, ние не можем да работим по този начин. Те рибари са си тук, с тези лодки ние блокираме. Той каза, нали, имаш документ. И казва, ми, какво, на рибара ли да го покаже? Той казва, да бе, покажи го на рибара. Аре, бе. И отивам с лодката. И този рибар, който въобще не ни отразява, нали, той не разбира езици, нищо има с нас, има местни, такова, той нито отказва, нито нищо. Само в момента, в който му показахме този документ, който се казваше Сочоно. Така се казваше. Не знам какво значи Сочоно. Показваш Сочоното, веднага събира въдици, всичко и прррррр с лодката. Даже с греблата, защото да по-бързо става, изчезва. Така че, нали, затова казах, това е един основополагащ въпрос за демокрацията, нали, затова виж как режима на Хун Сен ми реши въпроса с едно Сочоно. Това в коя? В Камбоджа? Това в Камбоджа, да. Колко време преди да започнете снимането на реалитито се занимавате с такива организационни неща? Дет сега каза. Да кажем, локейшена, обикалянето е, трябва да стане между седмица, десетина дена, максимум две седмици, прекусили, защото това е адски уморителна работа. Много интересно, обикараш навсякъде, къде ли, какво ли не, но трябва да стане, нали, нещо такова бързо. А след това вече, като почне, снимките на един формат, минималното време са били някъде два месеца и половина. Нали, миналото къде беше по-кратък сезона и беше по-кратък, до 4 месеца обичайно. Значи, 3 месеца и половина, 4, живееш там. И за това време, това вече не е туризъм, нали, не е нещо, ти първо свикваш с климата. Най-важното нещо е с климата. Аз много обичам между тропика. Отначало, като тиеш, като спреш на тропически остров, нали, първото нещо имаш, че ти сяда един слон на гърдите и не може да дишиш заради голямата влага и заради голямата жега. Но всъщност след това свикваш с климата, свикваш с местната кухня. Като казах, това беше в Филипините, мисля, че бе. Не, в... Добре, няма значение. Там беше в Азия някъде. Един от най-вкусните ресторанти беше едно място, където просто това е отворено място, сложени ни колци, сложени горе ни ламарини. Това е там, защото по тропиците има два сезона, сух и мокър, нали? Като вали дъжд и като не вали дъжд. Иначе температурата е целогодишна еднаква. Под това нещо сядаш, жестока морска кухня,
И когато казвам туалетната, къде е? Те казват, ай, там. Отивам по едни стълби, които са изрязани в самата пръст. Да. И до туалетната едно пространство, което е малко по-голямо от това, едни черги сложени и там деца, жени, лежат си такива, нали? Те да. Там живеят, разбираш ли? Така живеят. Което, нали, аз, а от тази страна има някакви туалетни, които ти, нали, малко е... Да. Очевидно за тях тази естественост нямаше проблем, нали, но за мен беше притеснителна. Но не това е най-интересното. По-интересното беше, че въпросният Иван Спасов, моя колега, с който сме заедно, нали, той е много такъв гнуслив. Той не обича такива неща. Нали, прави си дезинфекция на ръцете много преди да се стане COVID-историята. И сядаме в този ресторант. Той каза, как тук ще ядеме, нали? Каме, що не неме то? Това е супер вкусно. Те ги вадат, виждаме рибарите, които носят риби, морски неща. Просто изумително вкусно нещо. И такова. И той каза, как ще имам от такива пригори, които са... Те носят и слагат едно бум, едно такова чаша, като тази твоята ледарка. Вътре вода и вътре прибори, лъжици, вилици, да. Такива неща. И той каза, за мен е клечки. И као, нали, като си мислиш, ще му донесат клечки в да. Такова, за еднократна. Те донесоха и така, втората ледарка, бум, и вътре клечки. Ползвани клечки. Да, ползвани клечки, да. Продължавам си мисълта, че когато отиваш, когато заживееш с местните хора, да. Когато започнеш да ги опознаваш, обичаите им, кухнята им, културата им, това е нещо, което е наистина изключително изживяване. Не знам дали това е интересно, което говорим. Да, и то много. А тези... ето го Иван, ето това е Иван да. Спасов, да. А пък... да. Ами буболечките? Това, между другото, по тропиците най-големия проблем всъщност въобще не са те, много хора стават змии, гущери, работи, това също въобще не е проблем. Имали сме инциденти с змии, даже миналото година имаше участничка, която беше ухапана от змия, но това не е големия проблем. Най-големият, те не са чак толкова, ти не е да живееш сред змии, които нали, да се чудат. А като ги гледам, живеят сред змии, бе, батко. Те често, те са животни, които бягат от... Те ни усещат много преди тях. Да, това имаше един много гъщера лошо... на Survivor. Помниш ли го гъщера от Survivor? Да, имаше. Да. Те бягат. Да, така е. То да. Видят камерите. И бягат, да, шумно, да. И казвам, че най-големият проблем са инсектите на Survivor. Въобще ентропиците. Това е да те ядат комари, разни мушички, има едни такива сънфлайсове. Те са много, много, много малки. Как ядат те неща и въобще... И много е трудно, защото тези репеленти, така наречени, да. Нали, които се пръскаш, те са по-скоро са за комари и за някои неща, но тези малки мушички, които са точно като върха на игла, те са толкова малки, ти не ги виждаш дори, те са ни черни точици все едно, които живеят в пясъка и излизат на изгръв и на залез и когато вари дъжд, направо те изяждат, ставаш като от шарка. Аре, бе. Ама целият ставаш на плюски. Тези неща няма как да ги репелентите не им действат. Да. Начина по който се предпазахме от тях, взимаме такова олио, бебешко олио, нещо такова. Така? И това като се намажеш, то прави един филм и поне те са много малки. Хлъзгат се. И те се, не се хлъзгат, дават се направо. Аре, бе! Така че за всичко е измислено. Така че инсектите са най-големия проблем. Добре, да ми, ама на участниците... Змиите не са такива да идат да те ядат, да те нападат и не знам си да. Какво. Имахме една история с една кобра, брат, че това беше в Филипините вече. Да. Една колежка я видя, върви си по алейката между тесени такива кабани, като бунгала. Индивидуални къщурки такива едни. То е цяло такова като комплекс. И тя върви по алеята, изнъж пред нея кобра, ама сега се надига с... Да, с качулка. Много приятно. И веднага там дадохме сигнал, едно друго. Тя беше от мене до тебе дълга, тази кобра. Оказа, че е бейби кобра. Аха, те да, са наистина. Тия бебетата. Да, верно, знам ги, да. И дойдоха едни филипинци с едни дълги такива. Пръчки. Бамбукови, ама дълги от мене до стената. Да, еми, да, сладкото. И я убиха по много брутален начин, защото тя почна да бяга, да се под кабаните ровиха. Те бяха бригада от сигурно 10-12 човека. И я намериха, убиха я и така. Но казаха, че кобрите не влизат в къщите. Няма такъв навик. Но как живееш след това? Като, не знам как стоиш там. Как стоиш там, нали? Колко два месеца, дед викаш ти два месеца сме там. Да, както това един, е невъзможно. Един мой приятел Сабунгеро, звукорежисьора Филчев, в банята си влиза и вижда една змия, която се препича на слънцето, на слънчевия лъч, който влиза вътре.
и не беше, нещо се беше борил да я убие. И вика, кво? Накрая беше убил. И ако не бях убил, няма как да се върна в тази стая да спа повече. Да, ако, да. Ако наистина, ако не разбереш, си по-силен. Да, ама не знам дали си интересни тези неща. Обачай ти, кое мислиш, че е интересно сега? Знам ли? Да, интересни са само като са вече на плажа, голи, охапани и такива. Миналата година отивам в Филипините. И умират там и да ги снимаме. Чак, интересни са твоите истории също. И в още първата вечер, в която да. Влизам, дигнал съм си възглавницата, защото се опира на стената, защото те са малки кабаните. И съм нещо в устройствата електронните. Това грека, приключвам, свършвам, оставям го, айде ще лягам, дърпам си възглавниците и виждам една скалопендра. Знаеш ли какво е? Е, това с многото крака. Е, ако твоята, който го прави, може да извади една скалопендра. Ама е такава, се е такива това крака. Е такава стоношка. Това е нещо, което което наистина, ако те охапе в някаква област, наистина може да навреди ужасно много, но болката от това нещо е огромна. Един приятел беше снимал Овраца, един вход такова. Значи това е нечовешка болка. Сериозно ти казвам, ужасно. Е, те са във Враца и в Филипините. Да. Те са побратимени. Ама, да знаеш, че Овраца ода ти на дискотека. Да. Не може ли да намерите скалопендра? Ужасни са. Да. Както е, това чудо. И като лапът. Значи, като го видях това нещо, започна някаква жестока битка и с една такава син термос успях да я вкарам вътре. Може да влезне в термоса? Това на две я разцепих и влезе. Не, той е с широко гърло. И успях там да я вкарам и затворих. Това нещо седя живо от три дена вътре, мърдаше. Предположение, че беше разполовена на две. А аз го запазих, защото говорих там с тези местните, да кажат какво е, що е и така нататък. Иска да кажа, че от този ден нататък нямаше ден, в който като се прибера. Да. Как се прибра? Да. Е, това е тази гадина. Да, но тук изглежда, тази е малка, тази може да е, има ни такива, които са по... Тази може да е бейби. Не, тази може да е от Враца да е. У нея са, не, у нея са по-големи. Не, у нея от Враца са руси. И са и по-дълги краката и така. Във Враца с калопендрите съвсем други, бате. Значи това е, имаше един екстремен пичага в интернет, да. Който на тялото си пробва охапвания от различни неща, включително от змии, от такова, от скорпиони. Да. Значи взима животното и го оставя да го хапа. Хапа, да. Да. Ако чукнете в интернет има всичко. Всичко има в интернет. Нали, това даже е странно, че е само един такъв, който се пробва с тези неща. Да. Но може да въведеш такава рубрика в твоето. Може да направи така. Да. Значи болката му от скалопендрата беше по-силна от змии, от такива, от скорпиони, от всякакви. Това хапа по-силно. Болката е много по-болезнена, защото това, което вкарва вътре като токсично вещество е много болезнено, зверски болезнено. Добре, бе, как се навивате да ходите да снимате това предаване? Това е велико преживяване. Да. Това е велико преживяване. Велико преживяване. Да, бе. Имали сте много откачени случаи там по време на заснемане? Имаше, сетих се за още 10 такива случаи. За една участничка, като я охапа, па не е някакъв черен скорпион ли беше, бял ли беше. Та тея местните викат, о, слава богу, че е бял или черен. А не я охапа. Това има някакъв вид. И то охапа в задника. Е, тук, в този мускул. Това бил мъжки. Значи, 3 дена беше блокиран крака и от болка, и от всичко. А тази, която охапа змията, защото бехме много оплашени, защото не знаехме каква е тази змия, нали? Ама тя е участник. Участник, да, тя се върна след няколко часа, се върна в играта. Нито я болеше, нито нищо. Но си имаше два зъба харабийски, където беше. Някъде, не знам къде беше ухапала, някъде, не по крака ли, не знам. Добре, вие как реагирате в този момент като екип, ти като продуцент, какво се случва? Тия хора са подписали договор, да, но въпреки това, вие като загриженост. Като го чух, защото беше миналата година, като го чух това нещо, бях в шок. Вижте, мен ми се случило най-лошото, което може да се случи в Филипините. Това не е въобще смешна история. Не знам, но не знаех дали би споделил нещо. Да, когато умря участник. Нали, това е най-гадният момент в целия ми професионален живот. Само да... Когато снимахте в Филипините, кмета на Раднево беше на... Не на Раднел? Да, на Раднел. Беше участник в Survivor. И той почина... Но Чародричаров, светла му. Мир на праха му, да. Човека почина в формата. В формата почина, да. Получи масиран инсулт и така нататък. Това е една история, която е, тя е тъжна тази история. Освен това, напомнянето на това нещо, може би ще създаде и болезнени чувства и спомени в неговите близки. Но беше наистина много нелепа история. Много нелепа история. Не е точното
определение, една много тъжна история. Тъжна. Той беше много готин човек. Когато разбрах, че кмета, някак кмета на нещо си, нали, да, случая на Раднево, иска да участва в Survivor, за мен беше екстравагантно решение на кмет, който просто така се събудил днес и решил, че иска да ходи на Survivor. Когато се запознах с него, когато дойде на кастингите, той е бивш каскадьор. Той също беше и певец. Но той имаше такава спортно минало. Имаше, бил е каскадьор в Бояна в тези най-силните години на каскадьорите. Те го познаваха, той ги познаваше и така нататък. И всъщност беше един човек в една много добра кондиция физическа, обаче се случи това с този инфаркт и беше, наистина беше много, много потрясаваща история. Не мисля, че това е нещо, за което трябва да говорим сега, защото е тъжна история, пък да, не искам да... Но беше ужасно нещо. Това е, аз тогава бях и водещ. Твоята... Аз бях водещ тогава. Шака. Твоята, да, роля в това? Значи, моята роля беше ужасна, защото освен, че бях продуцент, това бях и водещ. Защото оригиналният водещ, Владо Карамазов, който го бастисаха тук с лекота в този сезон. Да. За Ваня Джаферович, който пък е твой победител. Той е мой победител и едно готино момче, ама някак си да си водеш не е лесна, не е проста работа. Това е все едно Владо да го сложат, той играеше защитник в Локо София и в Берое. Да. Все едно Владо Карамазов да го сложат в Берое, защото е много готин, нали, да, централен защитник. Еми не е същото. Но както и да е. Иначе Ваня е много готино момче. И по някой път играме футбол с него. Но както и да е. Да се връщам на онази много болезнена година, в която Владо Карамазов не можеше да дойде от първия снимачен ден. Той можеше да дойде примерно от шестия снимачен ден. Това също е една много дълга история, много дълга сага. Защо не можеше и как? Но това е друга история. Друг път ще я разкажа или някъде друга да ще я разказвам. Тя е забележителна история. Както и де, Владо дойде на шестия ден, а пък аз бях водещ, защото аз бях водещ на студията и Владо каза, аз не искам друг водещ, нали, нека с тебе да си разменим местата. Смятам, че така е най-окей за формата, за зрителите и така нататък, което е редно, нали. Така е, да. Сега не мога тук за първите 5 минути на твоето шоу, нали, да дойде някой друг. И после ти да застъпиш, да. Да, и след това ти да си дойдеш, защото примерно си, имаш някаква работа. Така. И когато се случи това нещо, се случи точно пред мене. Значи не искам да говоря за това, наистина, това е тъжна история. Само и това, което иска да кажа, този нюанс. Очевидно от стреса адреналин е толкова силен, че просто ми блокираха мускулите. Дали? На краката, да. Не знам, случат се биохимични процеси в организма, които човек не може да ги контролира. Това е по-силно от теб. Това е просто, явно се напълнили някакви... Блокираха ми краката. И те колегите викат, клякай, ставай, някакви таки. Клекнах и не мога да стана. Да. И те ме дигнаха ме води, някакви таки неща. Нали? Някаква изумителна история беше. Това е интересна история, но не е за този формат. Дай да не я говорим тази история. Връщането е болезнено. Все пак да кажа, пак мир на праха на човек. Мир на праха, да. Когато се върнах, първото нещо, което направих, беше да отида в родния му град при неговите близки. Но това е. Можех само да пренеса спомена за него. И за неговата голяма мечта да бъде част от Survivor. И той беше наистина уникален участник, обаче така се е случило. Така че, когато говорим за миналата година, като ухапа участничката тази змия, да, това да, вече е много... Това е... Или пък преди това, когато имах много тежък случай с Здравко Здравков, националния вратар, който пък беше получил... Беше го влезнала вода в дробовете от една игра и беше болен. Солена вода, това е ужасно страшно. Да. Бяха му се напълнили дробовете и също минахме през много критично нещо. Така че много е критично и екстремно шоуто. И винаги се случват някакви такива неща, защото адреналин е много силен. Когато си пред камерите и когато се бориш и когато си в такава битка и когато си в условията на реалити, в което си изолиран от външния свят, да. Просто всичко се променя. Усещанията, представите, болката, границата на търпимост на болка, границата на търпимост на риск и така нататък. Много, много, много се променя това нещо и това трябва да се контролира. Това е работата на продуцента, а не да прави така, че да спечели Гошо или Тошо или Тото, примерно. Да. Нали, което няма лошо Тото да спечели, но нали, не му е работа на продуцента. На продуцента трябва да обезпечава продукцията и да мисли на първо място за здравето и сигурността
на хората. Бе, и на Тото не му беше работа да печели, ма те. А, между другото, много, много често си говори с мои приятели, които казват, бе, еди, кой си е продуцент на еди, кой си приема. Ние реално, ние не знаем какво означава продуцент. Вие знаете ли какво прави един продуцент в предаване? Реално ние не имаме... Аз не знам какво прави един продуцент в, в предаване, но мога ти кажа какво прави един продуцент, когато се пенсионира. Я дай! Пак нищо. Нали така? Защо един продуцент? Сета, няма го към този етап. Може ли да ми разкажеш за Куку? Когато, между другото, тебе ти викаха репортера Слънце. Да, така е, да. Между другото, сега тук, като ходят в БНТ, още го помня това нещо. Репортера Слънце, репортера Слънце. Да, да, да. Ей, аз съм чул, че... Това дали е вярно? Че изпълнението на Куку, когато правите фалшивата новина за Аеца, да. Това се случва по твоя опека, по твоя поглед. Не, не твоя аз бях идея, но... Идеята е на Нидал Агафари и бяхме 5 човека, които го направихме. Може ли да ми го разкажеш? Защото... Ми добре, но това са Зуека, много назад, но... много назад във времето се връщаме. Човек, това е велик случай. Аз съм говорил с Зуека по тази тема и той вика, бях в Марсилия. Вика, ми се обадиха и ми вика, стой там, не се прибирай. Да, да, да. Така че вие тогава... Тази история много е разказвана, освен това, наистина не съм сигурен, че за аудиторията ти тази история е особено интересна. Митко Цонев, светла му памет, страхотен приятел и страхотен човек беше. И беше в съпорта. Аз ще кажа за смисъла на това нещо. Знаеш ли, като продуцент, винаги каквото и да правя, моята работа е да разказвам истории. Дали ще ги разкажеш под формата на реалити, дали ще ги разкажеш под формата на филм, на фикшън, нали, нещо, което е по сценарий, дали ще ги разкажеш под формата на репортаж за новините в минута и половина или под формата на такъв разговор, да. Но това е разказване на истории, това е моята работа. Когато разказвам истории, пак казвам, каквито и да се опитвам да имам, винаги имам някаква свръх идея, свръх задача си поставям. Значи Survivor, окей, отивате ни хора на един пуст остров, пускаш ги, те играят, състезават си, някой печели голямата награда. Окей, правиш го по всички правила, но винаги си поставям една свръхзадача. Каква беше моята свръхзадача в Survivor? Ами, да разказваме герои. Тоест, за разлика от твоето шоу, където идеологията е популярни личности да ги принизяваш и да ги унижаваш. Много. Да, да, да. Много. Да. В Survivor това, което исках да правя е да по-скоро да създаваме герои. Хора, които с качествата си да. Постигат резултати. Да. Защото това е много комплексна игра, нали? Това са ясни неща. Но винаги имаме някаква свръхзадача. Когато правихме това студентско предаване и когато правихме специално това козлодуйско предаване, пак казвам, аудиторията най-вероятно не знае за какво става въпрос. Тогава, както казах, имаше една телевизия, по телевизията каквото се кажеше, че е така, то е така. Каквото се каже, че не е така, то не е така. Ако не го кажат по телевизията, то не съществува. Тото са, примерно, нямаше как да съществува в онези времена, защото не е по телевизията и да. значи не съществува такъв човек и такова шоу. Та тогава идеята на, нали, оригиналната идея на Нидал беше именно това да това е заимствано от, разбира се, от Орсон Уелс, от Война на световете и така нататък. Имало радио пиеса в 30-те години в Штатите, която е била точно такава симулация, за да покаже силата на медията. Това е още по-важно днес, когато пак казвам, ние сме заляти от информационен поток и не може да нямаме критерии, няма показател, по който да отделяме кое е фейк, кое е истина, да. Кое не е, нали, кое е достоверно и кое не е. Това е наистина е голям проблем за днешния ден. Та тогава това беше идеята, това беше свръхзадачата. Не просто да си изгавриме с хората. Разбира се, хората се почувстваха изгаврени, нали, че това е гавра с тях. Политиците тогава скочиха, нали, че такива неща не могат да се случват. Но идеята беше именно това. Не можеш да вярваш на всяко нещо, което се каже по медиите, по телевизията. И сега така, не може. Сега още по-силно. Сега още повече. Защото пък ни залива информационния поток. Нали? Това казах ли го или се повтарям? Или на мен така ми се струва? Казах. А, добре, казвай ми ги тези неща. Шугувам се, бе, Тото. Да. Знаеш ли, че когато... Знаеш ли, че когато Деница ми се обади да ме покани, аз мисля, че в Тотото ме канят. Често тогава щеше да е дел. Да. Малко бе стенат в Тотото, какво. Това беше за студентската програма Куку. Нашата работа беше просто да обезпечиме, нали, с оригинални водещи, така, за да може да се направи тази симулация. И всъщност всички остана в историята
памет за това, че сме си направили гавра с хората, които са се оплашили жестоко. Нали? Тогава се говореше за майки, родилки и всякакви хора, които са започнали да пият йод и да си лепат до грамите с тиксо. Ами да. А всъщност смисъл на това беше, нали, накрая имаше едно клипче, в което, нали, на как се каже този I've got the power... На песента или... Да, да, песента. На Snap, точно така. Да, да. I've got the power. Нали, идеята беше да покажем силата на медията. Как можеш през медията да манипулираш общественото съзнание? Тогава беше лесно, защото имаше една електронна медия, Българска национална телевизия. Сега вече инструментариумът е друг, но цялото това проникване, пенетрация, или както щеш, нали, на български прост, книжовен български език, нали, до такава степен управлява нашето съзнание, че ние много трудно може да оценим или да отделиме кое е фейк, кое не. Между другото, аз не ползвам социални медии. Може би това е странно, може би съм такъв някакъв... Не. Може би е просто... Все повече хора започват позиция на екстравагантност, но аз съзнателно не ползвам социални медии и ти кажа честно, добре живея. Не мисля, че по-малко по-зле се информирам, да. Но пък не участвам в такива клаудове от емоции. Да, не им давате... Да, то това е. То това е да даваш храна на тия... Не казвам, че е лошо, защото тук според мен такъв като мен е втори няма. Който няма социални мрежи, вероятно. Да, вероятно няма нито един, който да няма социални профили. Имам някакъв профил, но не е мой, не съм го направил аз, нали? Владо Карамазов ми го направи. А Владо ти го направи? Да, не е такъв фалшив. Да. Но не го, аз никога не съм писал, никога не съм публикувал в него. Но виж, забележително е това. Няма човек, който... Аз наистина съм екзотика. Има още един. Ти ли? Любо Неков. Да, и Любо... Не, Любо има някакви профили. Ма не ги ползва много често. Да, по-скоро ги има, но не се ползва. Да, да. Когато каналето... Това е също много голяма тема. Отколкото... Да, това също е много голяма тема, защото тези социални... Нали, аз не си развих тезата. Тези социални профили, социални медии и тези профили, те пък създават един фалшив свят. Един паралелен свят. Да. Който може да не е манипулативен. Не, той е манипулативен, но може да не е лъжа, но при всички случаи е паралелен свят. И го казвам, защото новия проект, който сега започвам, май месец живот и здраве да го снимам, разказва историята на... Това е сериал. Разказва историята на един такъв герой. За неговия реален живот и за публичния му образ и публичния му живот, социалните мрежи. Да. Голяма тема е това и това е темата на твоята аудитория. Много по-интересно, отколкото козлодуйското предаване, което те дори не са били родени тогава. Защото това се случи 92-а година, мисля, че. Да. 92-а да, беше? Да, но виж, че... Или 93-та, не 92-а. Виж, че е релевантно 90... и за времето сега. Кое? Виж, че и сега отговаря това нещо. Че и сега в момента може... Да, просто инструментариум. Аз пак казвам, първообразът е 30-те години в Америка радиопиеса. Как извънземни нападат Америка. И всичко това се, като радиопиеса се прави симулативно и американците се побъркват, нали, и мисля, че наистина ги нападат. То това е била целта, нали? Ми ето, че виж, и сега е релевантно това нещо. Виж колко интересно нещо. Знаеш ли, айде, има ли този нов проект, дед правиш? Сериал ли е? Или е филм? Има, да. Това е изненадване. Сериал или филм? А? Сериал или филм? Сериал. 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 Кога слагате името? Накрая или в началото? Виж, има работно заглавие. Обичайно в процеса на работа работното заглавие остава, защото то се свиква с него и така. Примерно, името на главния герой не ми харесва, обаче вече толкова сме свикнали с него, че може би ще бъде много трудно да го променим сега. Да го промените? Да. Кой пише сценариите? Сценаристите. А ти? А ти какво правиш? В буквалния смисъл да седа и да пиша върху белия лист, да. Не го правя това нещо отдавна, защото трябва тази работа е специфична. Киното, генерално говорим, за сериалите говорим, да. Но това е колективен спорт, нека така да го наречем. Киното е колективен спорт, за да мога да направя, нали, твоето образование спортист. Да. Футболист съм по образование. Да. добре казвам. Да, трябва да събереш творческия талант, творческата енергия на страшно много хора, да я канализираш в един продукт и в една посока. Защото нека да поразсъждаваме малко в тази посока. Първо, това е една идея, която се ражда в главата на някой. Може да се роди в главата на всеки, оригиналната идея. Тази идея след това трябва да седне някой, който персонално се занимава с писане на сценарии или сценарист,
който да го приведе в вид сценария, не е книга, не е художествено произведение. Това е конкретен документ, който указва как това съдържание след това ще бъде екранизирано. Писането на сценария е много-много различна работа от белетристиката, примерно, или от писането на текстове само по себе си. И не случайно, нали, в Холивуд на Оскарите раздават Оскар за сценарий. Нали, значи може да е по оригинална книга, по оригинално предаване, но предаването задълбах малко, както и да е. Значи, просто исках да кажа, че е друг човек с друга чувствителност, друга емоционалност, с друго усещане, който трябва това нещо да го сложи на хартия по конкретни правила и по конкретен тертип. След това този сценарий го взима режисьора. Чете го, представя си го и той вече трябва да го постави. Трябва да сложи актьорите, но то минава през неговата чувствителност, през неговата енергия, през неговия талант, през всичко, за да може той да го екранизира, този продукт. Вече виж как идеята върви през различни хора, всеки със своята чувствителност, емоционалността. След това той, като го вземе режисьора това нещо, с помощта на художник, трябва да създаде тази въпросната реалност, в която да поканим актьорите, актьорите през тяхната си чувствителност, четейки сценария и слушайки режисьорските указания, да пресъздаде този герой, този образ, но през неговата чувствителност, през неговата глава, през неговата представа за нещата. Да. Междувременно, да не забравяме, че идва един оператор, който го слага в картинка цялото това нещо и казва: не, ще снимаме от другата страна на другия тротуар, ще снимаме. Не, не може да снимаме от другия тротуар, защото разрешението ни е за този тротуар, защото този тротуар, нали, как така за този, имаме за този тротуар, да. Тази улица разделя два района в София. От тук е оборището, от тук е Средец. И там не мога да снимаме. Нямаме разрешение. Да. Нямаме разрешение. Той каза, мен това какво ме интересува? Къде имаш разрешение? Мен слънцето ми е... Да. И казвам, добре, дай ще отидеме на съседната улица, която вече ще отидеме на другия тротуар, защото тя е в същия район. Да, обаче режисьора каза, а не, там не ми е окей, защото е никво си. Нали, защото бекграунда му е друг. Да. Та мисълта ми е, всички тези, които ги казах току-що, са правоносители. Mm-hmm. След това трябва композитора да си сложи музиката, режисьора по монтажа да си монтира кадрите и накрая продуцента да дойде и да го приеме, нали, да го възприеме или да го обърне с главата нагоре или надолу. Yeah. Ето това е смисъла на това нещо. Всички тези хора да работят в една посока. Това, което е най-важно, че тези хора работят с егото си, с представата си, с таланта си. А егото често пъти е и разрушително, и саморазрушително. Но без силата на егото, творческа личност не може да има. По някакъв начин творчеството е функция на егото и обратното. Така че това е голямото умение да вкараш всички тези творчески личности с цялата им чувствителност, с целия им талант да работят в една посока и да не казват без сценария не става, без актьори не става, без режисьор не става, да. Без тоя не става, без оля не става, ма тая музика не ми хареса, предсака ми идеята, ма тоя актьор може ли да сложиш това дърво да играе в най-талантливия ми герой и така нататък, и така нататък. Така че това е магията. Но защо ти го разказвам всичко това? Нали, за колективния спорт и така нататък, нали, за което говорихме И кажите, ти не следиш ли разговора? Следя разговора и те разбирам, ама искам да видя ти докъде ще не, ти ги там. Ти понеже ми каза, че ти е любопитно. Това ли е човека, продуцента ли е човек, който обединява всичките тия неща? Стига да може. Знаеш ли, не, понеже прояви любопитство към продуцентската работа. Да. Знаеш ли каква история ще ти разкажа? Скачваме от тема в тема. Но продуцентската нишка е в основата. Преди години съм част от делегация, културна делегация, водена от тогавашния министър на културата, много обичани от мене Вежди Рашидов, като министър на културата. Отиваме в Израел, за да се сключим такава спогодба за копродукции, за да може държавата България и държавата Израел да имат копродукции. Това е важен документ, без който не може да се случат копродукции. Чисто административно, но много основополагащ. Голяма делегация, аз съм поканен. И там вечерта имахме една неформална среща. Вежди ми каза, виж се стоя вечера и с този човек е много готин, негов приятел от години. Този човек всъщност е такъв продуцент, много дълги години е бил на свободния пазар в Израел. Между другото, Израел е много развит пазар. И много идеи от там, които са там са създадени, са екранизирани в Америка и така нататък. И така. Наистина, това е уникат в това отношение държавата Израел. Та, този човек вече беше доста възрастен и
когато по това време вече беше нещо като шеф на техния национален филмов център, т.е. това, което разпределяше държавните субсидии. Много авторитетен човек. Човек, може би, над 70 години със сигурност. И той ми казва, моето момче ти е продуцент, а? Викаме, бориме се. Вика, не че си ме питал, но искам да ти кажа двете най-важни неща, за да бъдеш продуцент. И аз веднага, нали, казвам, как? Искам, да. Веднага, някой да ми даде на готово формулите. Каза, първото е, трябва да бъдеш търпелив. Казвам, много интересно си към търпелив. Ясно е, нали, всеки трябва да бъде търпелив. Това е въжи. Общовалидно е това. Не? Едва ли, ако си търпелив, ще станеш добър продуцент. Но през годините се убедих, че наистина е много важно да бъдеш търпелив. И второто нещо, което ми каза този човек, нали, може някъде да сме се загубили в превода, но горе-долу това каза. Трябва да свикнеш да бъдеш унижаван. От? Да бъде унижаван? Защо? Как продуцентът да бъде уважаван? Той продуцент е на върха на тази пирамида. Нали? Той е на върха, той е най-важния. Казва, трябва да бъдеш, трябва да свикнеш с това. Трябва да можеш да го преодоляваш това. Трябва да можеш да живееш с това. Сега, какво точно той продължи си разви тезата по някакъв начин? През годините това, което аз успях да го разбера за себе си, е, че често пъти, и с това завършвам тази тема, често пъти продуцента и неговата функция е точно в това, което до сега говорих, да можеш да канализираш енергията, да можеш по правилния начин, търпеливо, с уважение към всеки един, но гонейки основната цел, да можеш да тушираш напреженията, да можеш да успокояваш творците, да можеш да влезеш в рамките на ресурса, който разполагаш, а ресурса е не само финансите. Да разполагаш в един ресурс означава финанси, време, екип, техника, всичко това нещо. Да можеш да направиш най-доброто от това, с което разполагаш. Затова не приемам често пъти. Ама сега ние тук с тези пари това. Не, с тези пари можеш да направиш най-доброто. Да. Когато го правиш, ти трябва да направиш най-доброто и то може да стигне ли до там, онова, дето в самолета, ако помниш, де ти разказах, да плаче и да се смее. Значи си успял и не парите са ти помогнали. А често пъти парите се оправдават. Ама ние сме малка държава, малки са ни бюджетите. Еми хубаво, направи го с тези пари за това време. Да. И да прави най-доброто, за да стигнеш, да достигнеш до зрителя, да го докоснеш. Да го докоснеш. Чисто емоционално. Да през това нещо, от другата страна са ти, да кажем, пък финансиращите страни, които пък те не се интересуват, нали? Казват, този актьор не иска тези пари, ами тогава махай го, друг ще дойде. Ама този актьор ще го направи. Ами тогава ще работи на тези пари. Или то режисьор ще бъде, ами на тези пари ще работи. Как? Ти като му отрежеш крилата, ти как след това да очакаш той да направи най-доброто от себе си? Така че, и това нещо често пъти, сега не знам дали унижение е тази дума, която той тогава използваше, но минаваш през много неща, в които трябва ти, който си най-отгоре, да преглътнеш собственото си его, за да може човека отсреща да даде най-добре от себе си. И това наистина е сложна задача. Уверявам те в това. Добре казано е това. Не знам дали добре е казано сега, но разказвам ти някакви неща, ти се оценяваш ме по някакъв начин. Когато, да, оценявам те, защо да не те оценявам? Какво? Оценявам кой си искам. Имаш много хубава прическа. Не е скучно това, което говорим. Казах на Пепе, ако е много скучно, да почне да свирка и да такова, да кажа ууу. Верно ми му каза така, брай. А? Пепето обаче му е Пепе, върви ли разговора? Много му е интересно. Ти си ми сина, нека да попитаме аудиторията. Айде. Интересно ли ви? Интересни са ви тия работа. Що мълчат, слушат, да знаеш. Благодаря ви. Ако трябва да сменяме темите, давайте знаци. Ето, сменяме тема. Дави сменя. Преди време, като разпадате Куко и нещата се разделят на екип, който тръгва с Слави, екип, който тръгва с Камен. Защо ти тръгваш с Слави? Ами аз тогава не тръгнах нито с Слави, нито с Камен. Аз тогава тръгнах с Корумбашев, който тогава стана шеф на Нова телевизия. Да. Обаче, така или иначе, въобще не заработих Нова телевизия. Тогава Нова телевизия не беше това, което е сега. Да. И отидох в новините на БНТ и станах репортер в По света и у нас. Нали? И така, значи и това го имам в биографията си. Няколко месеца бях репортер в новините на БНТ. Така че и този
опит го имам. Казах ли го това нещо? Не. Искаш да го повторя? Да. Така. Раздвои ми се съзнанието, защото след това се видяхме случайно на улицата, в едно заведение, да, с Слави Трифонов, и той тогава ми каза, бе, стига си занимава с новини, стига, давай да си бачкаме заедно. Да. И така започнахме и 13 години работихме заедно. И ти отиде като, на каква длъжност при Слави тогава? Тогава, като започнахме, той ме покани, когато започнахме още, тогава се разпространявахме през едни кабелни оператори, всичко това нещо го правих аз, цялата логистика, хъшове. А, да. Ти го правиш това? Да, абсолютно. Цялата мрежа я бях изградил аз. От касетките? Значи от тиража, от записа, тиража и разпращането на касетките. Познах всички кабелни оператори в България. Това е твоя идея? Да, но това, за което той ме покани, също е това, което започнахме. Браво, браво, защото това е... Е, това е логистика. Абе, мани ти. Но помня, че в една зима обикалях, за да се запознам с тези хора. Но всъщност това, което правихме, беше една рубрика, която се казваше Студио Х, където започнахме с тези SMS игрите, където правихме и раздавахме награди и направихме някакви чудеса тогава с SMS трафика. Е как? Не си го спомням. SMS игрите, ние бяхме първите, които започнахме с това. Значи бях прав, че си мистер Бист. Да. Абсолютно да. Но знаеш ли, че тогава, а това цялото нещо се случи. То започва още в... Не, бъркам ги малко нещата с това, дето обикалях страната. Имах един период, много интересен. Знаеш ли, че аз, като говорим за футбол, да, друга тема скочих. Знаеш ли, че аз много обичам до ден днешен футбола и да го играя, и да го гледам. И съм, нали, разбира се, много обичам и Марадона, и Меси, разбира се, направо, нали, това е, са хора, които много обичам, пък и много съм работил с аржентинци покрай сървайверите, така че, нали, обичам аржентинците. Но аз съм имал един единствен идол в живота си. От малък до ден днешен. Той се казва Христо Стоичков. Да. Това е моя, браво, моя браво, идол. Браво. По това време, още в времето на Куку, ние направихме такава партия, политическа партия. Куку, партия, да, Куку. Тя се казваше Куку. Тя се казваше партия Куку. И нашата политика беше да кандидатираме в нашите листи, да бъдат само успели хора от спорта и от шоу-бизнеса и така популярни нататък. Популярни личности и така нататък, да. Ние бяхме много популярни събития ние тогава. Хората ни обичаха, вярваха ни. И тогава беше онова лято 94-та година, когато нашите станаха четвърти и, разбира се, аз бях този функционер партиен, който кандидатирах разни хора и, разбира се, моя фокус беше националния отбор и имаше няколко футболисти от националния отбор тогава, които ни подкрепиха. Но моята цел беше, разбира се, Христо Стоичков. Разбира се. Да, аз не го познавам, но се вълнувах от това, че се видя с Христо Стоичков. Да. Как се запознах с Христо Стоичков? Ето го, велик. Обичам го безкрайно много. Казаха ми, че там по това време националния отбор, нали, готви се там за някаква среща или какво, и спи в резиденция Бояна. Да. Един студ, майката си трака. Оттам се сетих аз, понеже обикалях тогава страната с тези... От касетите сетих, че преди това обикалях страната, имах вече този логистичен план за листите, които ги регистрирах и страната, но те след това ни спряха непосредствено преди изборите. Заради името, да. Заради името, да. Че не може да има политическа партия, която се казва Куку. Да. Така. Та значи, и аз съм там отпред, на караулката, пред Бояна, един огромен плац, един студ, един вятър, обаче аз чакам Христо Стоичков. Годината е 94-та, значи есента, късната есен на 94-та. Ама разправили сте се да се видите ли, чакаш да излезе? Не, аз знам, че ще мина оттам. Защото той е вътре, не как? Не, нито съм се разбирал с него, нито съм стигал до него. Да, да. И по едно време идва един джип, една Тойота, карана от Христо Стоичков. И до него някакъв човек. Спира точно пред портала, аз знаех, там винаги се спира и се прави проверка, защото това е място със специален режим. Минават, гледат се отдолу с едни такива огледала работи. Абе, има си процедура, той не може да мине и просто да мине, да му се отвори три да влезне. Пропускай. Това беше моят шанс. Да. Да. Виж колко такъв смарт съм бил и амбициозен. И с надежда. И колата спира... Аз леко идвам така до шофьорското място, нали, от страната на шофьорското място, което е Христо Стоичков. Но преди изобщо, докато се приближа, за мое щастие или нещастие,
изведнъж този човек, който е охраната там, който излиза и казва: господин Стоичков, този човек го няма в списъците, нали, който не знам кой беше този човек до него, да. Който каза, не може да влезне. И ти знаеш какво значи 94-та година края там някъде, да кажеш на Христо Стоичков, че нещо не може. Да, как на Христо Стоичков ще кажеш такова? Сега така. И от тук се почва едно, през него, през човека, нали, а ония там е застанал един човек, който го вижда как се смалява, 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 обаче не знае какво да направи, нали? А Христо да. Някакви такива неща, и аз седа и гледам го през стъклото, нали, на той е с гръб към мен. А ти си на шофьорската, да. Аз съм тук и седа, нали, а той има стъкло, нали? Да. И аз да го гледам и си казвам, гледай го сапа това, братче, еба ти лошия късмет, нали, нали, да. не, как аз, тук какво става, нали, аз не мога да стигна до Христовичко. И както този човек, нали, както си го знаеме, нали, най-цветущите му форми, както това, изведнъж такъв, явно, нали, усеща, че има някой тук. На прозорца. Поглеждаме и прави така, едно копче натиска, цът, и това, стъклото. И аз знам, че имам секунди. Точно, нали, да. Това е пичинг сесия, нали, както се казва. Аз трябва да кажа. Кам, господин Стоичков, аз съм еди, кой си, нали, тук за партия, колко това, онова, нали. И той, нали, само нали, стъклото, и тък постигна додолу, чуги те неща, кога не знам, прави така. И стъклото. И от тук се обърна и пак. Това беше моето запознанство с него. Аре. Повече нито се обърна, нито отвори, нищо. Мисля, че влезна с този човек. Он се обажда по някакви телефони, да. Не знам си какво, джипката си влезна, замина си. Останах сам в този вятър, такова, някаква като такова... Сограшица, точно така, да. Нещо такова валеше. Обаче аз бях видял моя идол, разбираш ли? Това беше адски. Аз не можех да му се разсърда нито за миг. Да, просто, да, да. Даже по някакъв начин бях щастлив, че той не ме нагруби, както он я нагрубяваше. Той просто не ме забеля, той не ми върне. После му го казвам, а той... Не го помниш. Е, разбира се. Моля се, ние като го снимахме в Столичани в повече, той дойде. Той е адски сърцат човек. Да. Адски сърцат човек. Че заговорих за него, нали? Идва да снима нещо там. Много готино беше там. Той играеше Господ тогава. Да. В Столичани в повече. Къв да играе, да. Къв да играе. Да. И беше едно, имаше едно заледено място и беше с обувки с гьонова подметка. Хлъзна се, ето го, ето това е в Столичани в повече. Хлъзна се и тук ресивъра на микрофона, върху него падна, да. Заболя го такова, ама той не се оплаква този човек. Няма се оплача. И вечерта ми се обажда, вика, ми още гледам тук Реал Мадрид и Барселона, мисля, че гледаш. Вика, бе, там много е боли, бе, мамо стара тук, където е. Викам, моля ти се, викам, ходи на лекар нещо, не, чувствам се неудобно, че дойде при нас да се случи това нещо. И беше, имаше спукване тук на някаква малка частичка или нещо от този сорт. После като гледа, викам, Вицове, моля ли, братче, да дойдеш при нас и да те потрошиме тук, че си национална икона. Но така е, за Христо толкова, нали? Еми, в актьорството има контузия. Няма човек по света, където на този свят, дето съм го обикалял по такива затънтени места, нали? Да не знае кой е той. Някъде беше в Коста Рика, ли беше пак в ония латиноамериканския свят беше, къде беше, в Бразилия беше, няма значение, в едно такси. И там бях с един друг колега, нали, Иван беше в таксито, Иван само гледаше, някакъв друг колега, който изпитваше шок от този абсолютен хаос. Всички свиркат, не знам си, но никой не псува, никой, между това никъде не съм го виждал по света, да се псуват хората. Свирка, няма проблем. Това, обаче някакси всички няма такъв. Тук при нас е война. Наистина никъде не съм го виждал. Но пък не свирка. Наистина. И там оня човек само... А аз говоря с този човек, който беше някакъв латиноамериканец, нали, той си говореше на бразилски, примерно. Не помня къде беше, в кой град беше това. Който нямаме допирна точка. Той не знае нито една дума на английски, аз не знам нито една дума на португалски, примерно. Да. Обаче с ръкомахане, аз съм седнал отпред, отзад е Иван и там този другия колега, който в един момент явно не издържа, нали, каза, може, стига с този Стоичко, стига с този футбол, стига го човека да кара. Ти си го занимаваш. Еми, той е. Е така. Да, така. Дай да продължиме. Да, и ние си бяхме започнали за периода след Куко. За Слави каза, че си измислил това с касетките. Е, какво значи измислил? Това беше работа, това беше логистична операция, за да може след предаването с куриерска фирма, да. Тогава имахме организация в офиса, ръководех цял екип, който
от тиража касетите се взимаха, слагаха се в куриер, куриера идваше в определен час, взимаше ги, те стигаха до... По кабелните. Имахме такива прозорчета за реклами. Нали, всичко им правихме и така. И така се разпространявахме. 110 кабелни оператори, колко бяха? Трябва ти кажа, че от тях сигурно поне 80% лично съм се запознал с тях, лично съм ходил из страната. Това беше много панкарско. Беше добре. Много готино. А, наистина ли... Сега е лесно, сега правиш сега, да. Подкаст. Сега, точка. И си готов. И си навсекъде. И си навсякъде, да. Да, някога да създадеш такъв вид мрежа е впечатляващо, наистина. Благодаря ти. Приемо като лична похвала. Защото е. Добре. Наистина ли, когато са предложили на Слави да отиде в BTV, ти си ходил да водиш преговорите? Mm. Ти си бил от хората, които водят преговорите? Не. Това беше един период, в който BTV вече беше отворила врати, а ние кесихме още по тези кабели. По кабелните, да. И помня един разговор с Слави и викам, добре, Слави, защо, нали, водил ли си разговори? Бяхме само двамата. Защо? Той вика, откъде я знам? Ето, като си Въпцаров вече е там, нас нито някой се обажда, ни някой ни търси, нито нищо. Той от 7 дни отиде там. Да. И така се случи, че с тогавашната директорка на BTV по това време, Светлана Василева, отидохме в едно заведение, то вече го няма, и там беше новодошлия генерален директор на BTV, Ал Парсънс. Светла му памет, човек почина неотдавна. Човек, който направи много, за да го има това шоу и толкова дълги години да бъде в ефир. Така се случи, че аз се запознах с това Албър Парсънс в това заведение. И тогава говорихме и той тогава ми каза, че ние правихме хъшови, тогава имахме една рубрика, която бяхме аз и Слави, двамата я водихме, като канихме гости. Имаше така рубрика. Ти знаеш какво значи да водиш с Слави двамата? Да съм ко-водещ. Да седиме на бюрото. Аз и Слави, тук да е гост. Представя ли си го някога? Еми, няма, той не може да си го представиш. Това не може да случи. Да, беше така, но както и да е. Тогава той каза, че има интерес точно към тази рубрика. А тя беше 10 минути в цялото предаване. И така започна това шоу, което е всяка вечер, което в началото имаше много голяма. Самия Слави казваше как ние нямаме, как ще го пълним с толкова гости и как всеки ден. Знаеш ли, че... Абсурдно е. Да, аз никога допреди да започна да правя подкасти, то веднъж седмично, не съм се замислил през какво сте минавали. Обаче в момента, в който, ето сега вече виждам гости, шоу, да се прави шоу, остави гостите, шоу, всичко останало, екипът, скетчове, да. Как сте се навили на... Виж, винаги първия има предимство. Това е най-голямото предимство, е да си първи в нещо. Плащаш цената за това, че си първи, защото за всяко нещо е проба грешка, което винаги има цена. То струва нещо. Пари, време, нерви, усилия, то струва нещо. Но когато си първи, винаги имаш огромно предимство. Когато направиш успешния модел, почва да те копират и, нали, втория, третия, вече седмия не се развива добре, но както и да е. За това време и в което стана всъщност тази малка рубрика, стана сърцето на шоуто на Слави и също шоуто на Слави стана това. Това беше едно шоу за... едно ток-шоу. Шоу с разговори с гости, което правиш ти. Затова си задавам въпрос чисто професионално, никато до... Така и не разбрах и още не мога да разбера какво точно искаш да направим, нали? Да направим смях, да разкажем някакви истории, нали, да... Правим го супер. Не знам. Фото идея го правим супер. Дано да е така, но идеята тогава беше, идваха гостите, правихме невероятно проучване, да. Предварително, правихме една концепция за този човек. След това Слави винаги го запознавахме с това нещо. Нали, той винаги искаше да има някакъв ключ към този гост. Това беше в зората. С времето Слави до такава степен успя да го обхване този процес, говоря като водещ, че той вече започна да прави, той може да прави шоу с всеки един човек. Дали ще е президента на Вселената или ще бъде най-обикновен човек, той вече гостите му бяха инструмента, с който той произвеждаше забавление. Защото имаше да такива, Слави има гости, някакви те за цялото гостуване три думи са казали. Еми да, защото всъщност важен е
Водещия важен е Слави, който прави шоу с всичко. И, да. ти го гледаш и се забавляваш. И ти адски готино. И дали ще разберем в кое училище учил, в спортното ли е или в консерваторията, нали, нашия герой, това не е толкова важно. Важното е, че той правеше шоу с това нещо. Което е умение. Но пак казвам, зависи какво точно искаш да направиш. Има други предания, в които пък е много важно да разплачеш гостите, като им покажеш някакви емоционални неща. И като гледам, не си ми подготвил видео тук да ме разплачеш. Подготвил съм ти, ама няма да ги пущам. Еби добре, както си решиш. Не си се готвил много, виждам. Колко време изкарат ти тогава при Слави в БТИ? Еми ние с него бяхме 13 години. Имахме не просто служебни отношения, смятам, че имахме приятелски отношения. Беше повече от работни отношения. Имали сме много емоционални моменти. Докато ти казах да водиш със Слави, означава, че примерно, то по принцип е формулата да са двама души, е малко е, това е такова шизофренично е. Са не може двама водещи да са в един накъл, в един разговор. Да. Но имаше моменти, да кажем, аз от тук правя, да не си поемам въздух, да кажа, да задам въпроси, само от тук в кръка, отдолу под бюрото. И аз... Но все пак, той беше водещия, нормално беше това нещо. Това беше неговото шоу и той наистина се разви и стана най-добрия водещ. Ever. Ever. За мен е, да. Forever, човек. Годжи казва, да. Да. Заслужава го този аплодисмент. Но трябва да ви кажа, че за да го направи това нещо, този човек имаше огромна работоспособност, че говорим за Слави, нали? Да, да. Преди малко за Стоичко говорихме сега за Слави, нали? Имаше огромна работоспособност и наистина се беше посветил на тази работа. Да, наистина. Казвам ти го, защото ако искаш да го направиш, а ти очевидно правиш нещо, което е различно, което е не е седмото или 14-тото нещо, трябва да го... След като тези хора идват и си купуват билети за твоето шоу, не са платени, нали? Не, моите си плащат. Да, значи... Да, ти го правиш на гърба на хора като мене. Точно така е. Да. Така че комиците плащат. Да. Абсолютно да. Така че това е толкова за другите хора. Да, разкажи ми за комиците. Как ти... Значи комиците много по... Ти бе връщате, се ме връща там някъде 90-те години. Защото наставите, преди да се родят тези хора. За мен е моят романтичен период, най-романтичен ми период започна с създаването на Dream Team, с комиците, с Торичани в повече, с всички сериали, които направихме след това. Откраднат живот. Те са много, са. Искам ти кажа, че скоро ще снимаме епизод номер 1000 на сериали. Говоря кино за телевизия. Нали, не говоря, видеопродукция и така нататък. Както и да е. Така че това ми е най-романтичният, най-специалният период в живота ми, най-емоционалният. Всичко това, което започнахме с комиците, което го правихме, да, това е забележителна компания, забележителни емоции, преживяхме толкова много неща, ама BTV-то и това го бастисаха. Би ми казал за всеки по нещо, какво е се работи с Руслан Минов, например. Ема ти прескочи Ненчо. Добре, де, са. Ненчо, гледам Ненчо. Да не вървим. Добре, окей. Ненчо, изключително. Значи първо трябва да ти кажа, че това са много добри и много чисти хора. Категорично го казвам, не защото е публично. Това са наистина много чувствителни, много чисти хора с много големи и добри сърца. Ненчо първия, че го виждам. Фокусите, за него фокусите е наистина някаква обсесия. Много забавен човек. Изключително чувствителен. Много-много забавен човек. Много смешен човек. Руслан, изключително талантлив музикант, певец. За Руслан често пъти съм казвал, на рана да го вържеш, ще оздравее. Това е един от най-добрите хора, които съм срещал. Но извън добротата му, помня още в началото, когато дойде в... Нали, тогава бяхме... когато почвахме... Каналето? Не, Хъшове, като почвахме. Тогава... Да. Той дойде като студент или може би вече беше завършил или беше още студент в НАТФИС. Това е човек с... Помня го, първите ми срещи с него. Той постоянно си тъна, никаше нещо постоянно. Така... На него музиката е в него. Пеенето. Много, много, много талантлив човек. Христо Гърбов, просто това е образ, който не може да бъде събран. Той човек не спира да играе в живота.
Много забавен, много смешен. Сега казвам неща, които хората ги знаят също. Нали? За всеки един мога да разкажа поне по 10 супер смешни истории. За Любо Нейков, какво да ви кажа? Той човек го чувствам като свой брат. Преживяли сме много неща и извън нали, екрана. Ние с него сме партньори и съдружници. Напоследък правим вече и различни проекти, но индивидуални. Но във времето, в което сме работили, не го казвам в минало време, защото смятам, че най-хубавото ни предстои, или поне вярвам в това нещо, с този човек сме имали отношения, Любо Нейков, много повече от колеги или приятели. Ние мога да кажа, че имаме кръвна връзка с него, в такъв широкия смисъл на думата. Много го обичам. Кръстю, най-финната душица. Той може да изиграе всеки звук, той може да изиграе всяка емоция. Изключително добър човек. Не, аз повтарям с нещата. Няма лошо, като са добри хора. Шайбата, абсолютна шайба. Много да, смешен човек. Да, леко така, нали, както и Васко, нали, като те поне са малко по-късно, така, малко като новобранци, но те са също много талантливи хора, много смешни, много забавни. С Васко, като гледам, имаше един от най-великите за мене скетчове в това. Това трябва да се гледа, аз не мога да го преразкажа. Беше в комиците, поне, нали, пак казвам за мене, беше една ситуация, в която той върви някакъв скетч между двама от актьорите. Един беше Любо, а другия не помня вече кой беше. И той трябва да изнесе един сандвич, защото той играе сервитьор. Обаче, поради сме пред публика жива, да. Той сега нещо явно не може точно да разбере репликата си, къде да каже. Това, ма, не мога да го преразкажа това. Това трябва да се... Трябва да се извади този отказ. Да. Това е гениално нещо. Защото това е някакси е провокация през конформизъм. Значи, той излиза, не става, той не е в постановката да. И при Любо му казва, не бе, трябва да... Еди кога си трябва да си кажеш репликата и еди кво си. Да, не е са. Обаче, понеже е пред публиката и него му стане удобно, той казва, да, разбрах. Обаче, нищо не разбрах. Много се дръжда и прави пак същото наопаки. И знаеш, това повторение, това никога не можеш да го продуцираш това нещо. Да. И публиката се, наистина това е... Да, беше много смешно това нещо с Васето. Така че, забележителна група, жалко е, че в момента няма предаване, няма формат, в който тази група да е заедно. Иначе, но пак казвам, трябва да вярваме, че най-доброто предстои. Когато хората са талантливи, когато са читави като хора, нещата, магията се получава. Не можеш да и с най-талантливите хора да се събереш, ако няма магия междуличностна, нищо не се получава. Нищо не се получава. Това е като в футбола, да влеземе на твоята територия, може да събереш в един отбор най-големите звезди, но ако не се менеджира, не се управлява този процес, говоря не само като треньори, като структура, като всичко и взаимоотношение между тези хора, няма как отбора да проработи. Така и тук. Как ви хрумва идеята за Столичани в повече? Защото това е 90% от каста. Столичани в повече е една много интересна история. По това време в BTV се бяхме разбрали да правим един сериал, драма. Това е зората на сериалите. Значи този сериал се договаряме още преди да тръгне първия сериал Стъклен дом да. По BTV, който е нали, новото поколение, да го наречем, или новата вълна, както ги наричаме. Вълна, да. Под прикритие вече мисля, че беше мисля, че се случило в БНТ. Не съм сигурен. Ми не мога да ти... Не, Стъклен дом ли беше първия? По-скоро Стъклен дом. Окей. Но преди Стъклен дом още, да. Говориме, имаше там едни идеи да правим едни адаптации на Sony и там, някакви такива неща. Няма значение. Накрая решихме с BTV, тогавашното ръководство, да създадем оригинален сериал, драма. Тогава заминах да снимам Survivor. Когато се върнах, вече Стъклен дом беше започнал. Направихме сценарии, работи за този сериал, драма, нали там, за някакви... Драма. Нищо общо с комиците, нищо общо с Столичани. И беше одобрено от централата в не знам си къде по света и така нататък, и така нататък. Обаче мене ми яде отвътре, защото тази актьорска трупа нали, да. Е уникална и аз дълбоко вярвах в нея и дълбоко вярвах в всичко това, което можеше да се случи.
истински вярвах в това нещо. И направих това, което може, което зависеше от мене. Да, това е нещо, което наистина съм доволен от себе си, че тогава го направих. Отидох при тогавашната генерална директорка на BTV, госпожа Политова, Вики Политова, и казах, абе, имам една идея за сериал, нали, но тя е комедиен сериал или драмеди, както. Драмеди, да. Да, драмеди, беше комеди. По-модерно да се каже. Тя каза, ма как, ние вече сме, всичко е затворено, нали, нали, работите по еди кой си проект и така нататък, и така нататък. И аз казах, добре, аз просто искам да те поканя на един обяд и просто да ти разкажа за това нещо. Това е което, тя каза, ма защо? И каза, защото това мога да направя. Тя прие този обяд, дойде заедно с програмния директор по това време, господин Пенчев, и седнахме в ресторанта, който беше под BTV, Continental Plaza се казваше. И аз им направих една презентация от 13 слайда. 13 слайда. Помня тогава, че... А, ето е Вики, да. 13 слайда, които бяха на един лаптоп, където пък кабела не достигаше, нямаше контакт наблизо. 6 пъти се препотих от това нещо, но няма значение. Накрая го направих, разказа го и той изглеждаше много. Вътре имаше едни видеа, едни неща, но 13 слайда. И тогава Вики ми каза, добре, защо ти беше това нещо? Ти вече имаш проект, работиш по него. Той е одобрен на всички нива. Програмен директор Апостол Пенчев също го потвърди и каза, виж, това е затворено, как централата знае за това нещо. Нали, как са, това е интересно, което говориш, ама ние решенията са взети вече. Да. И Вики тогава ми каза, добре, защо го правиш това нещо? Защо го направи това нещо? И казах, Вики, защото това зависи от мене. Това мога да направя аз. Аз не мога нито на централата да кажа нещо, нито мога да променя нещата. Да, аз работя по този проект, ще работя по това. Но аз вярвам в това нещо и сега, когато ви го казах, аз знам, че всичко, което зависи от мене, съм го направил. И очевидно това имаше значение. И тя каза, ами, погледна го Апостол и каза, ами, дали да не му... Той много силно вярва в тази идея. Дали да не му дадем шанс за това нещо? Той така погледна, нали, защото ни казва, даде ме там одобрение работи. Тя каза, айде ще го помислиме. И така се случи тази магия. Оня проект го канцелирахме, да. Само защото очевидно прочете вярата ми в това нещо. Направихме нещо, което е телевизионна класика. Сторичали повече да. И в момента се излъчва, да, момента има повторения да. По BTV посред нощ. Там не посред нощ, 12.30 или колко там. Това е, Сторичали повече и комиците са най-повтарянето нещо в българския ефир ever. Този аплодисмент е за всички браво, колеги браво. И за всички приятели, с които сме работили и всички тези емоции, които сме имали през всичко това време. Така че това е, ако има нещо интересно в тази история, нали, силата, аз съм го правил интуитивно това нещо. Не съм седял да правя, да чета такива ръководства има от да. Как да успееш. Чисто как да... интуицията. Чисто, да, просто вярвах в това нещо. Обичах работата си, обичах актьорите и така и го направих. Между другото, също беше много интересна историята с Откраднат живот. Аналогично е. Нова телевизия да прави сериал, нали, кари всички възможни продуценти, аз презентирам Откраднат живот, история за 12 епизода, с начало и с край. Да. На разговора казват, много ни харесва историята, обаче... Не моли да бъдат поне 24 епизода? Аз казвам, абсурд как 24 епизода. За сезона? Или за два сезона? За сезона, за сезона. Не, всичко говорим за един сезон. От 12 на 24. Аз казвам, това е два пъти да стане по-дълго, ще го развлечеме, ще стане, ще доскоче. Да. Не. Това е просто... Да, така, има резон в това нещо. Минаха 2 седмици или 3 седмици и ме викат и ми казват, имаме добра новина, имаш договор. Казвам, о, чудесно, но трябва да направиш 52 епизода. Не. От това нещо ние произведохме 507 епизода. А, така. 507 епизода, което вървеше ежедневно, нали, в делнични. А единствен по рода си сериал. Еми да. Но пак разказвам го това нещо заради вярата, заради емоцията, заради енергията и заради... ето Марта и... Защо... Чакай, Марта и Буковска, Йоанна, опитах се да те спаса, да не фане, че забравя името.
Обаче ти не. Зора да се сетиш. Не, сети, как ще забравя името и Суяне сме имали невероятна работа. Аз съм много слаб с имена. Между другото, ти си един от малкото проценти, които работят и с BTV, и с Нова, че и с БНТ. Да. И за TV7 създадохме Завото на живот, един забележителен проект. Да, Завото на живот. Да. Би виж, за добро или за лошо, пак казвам, не мога да го оценя, съм се стремил към тази независимост, да мога да работя с пазара, да бъда външен продуцент. Да. Не мога да кажа независим, защото ти зависиш от телевизиите, но по силата на закона в България, да бъда външен, независим продуцент. Това ми е било, такъв ми е бил бизнес модела, така съм го чувствал, така съм искал да го правя. Еми, може би да, не знам, не съм се замислил. Дялското гърло, да. Значи това е вторият сезон, който снимахме сега от септември до декември в Велико Търново. Мисля, че... Ходил ли си в Търново? Аз съм ходил при това в Търново. Трябва да идете някой път. Аз съм ходил, че не ти кажа за Търново. Аз съм ходил при това в Търново, но някакси не съм го усетил този град. Не съм го почувствал. Дяволското гърло няма в Търново. А? Дяволското гърло не е в Търново. Защо да не е в Търново? Еми не. Не е ли в Смолен? А, да. Токато да снимаме леденика, ама в малко Търново. Ама то няма сега Дяволското гърло. Това кажи. Да. Работното заглавие е Есента на демона. Но... Есента на демона. Да. Трябва да ти кажа, че за времето, което прекарах тези два месеца и половина от септември, това е монтажа на първия сезон на Дялското. Да, във втория сезон само Владо и Теди са от каста, само те участват. Всички други са чисто нови актьори. Само полицайите? Само те двамата, разследващите. Само главните? Само главните, да. Но понеже в този формат, сериал, както искаш го наречи, идеята беше локацията, поне на в първия сезон, локацията да бъде главен герой. Да. Тогава беше Родопите, планината Родопите. Да, ама гледал ли си го? Целия, от до. Браво. Чакай, аз и другите съм гледал. С изключение на медицинския, защото съм хипохондрик. Така ли? Всичко, какво вида и съм болен от това. Да. Не, сериозно, това честно, извинявай. Нищо де? И доктор Хаус не съм гледал. Не си го гледал? Не, и спешно отделение, разбрах. Между другото, доктор Хаус беше голямо вдъхновение. Какво го кажа, бе? Кой ух там? Завършвам с това, което ти казвам за Велико Търново. Когато трябваше да правим втори сезон и трябваше да си изберем нова локация, която да бъде герой. Да, която да бъде герой. Да, с Иван Спасов, който е главен сценарист и автор на идеята и всичко на Дяволското гърло. Си говорихме и той, това беше негово предложение и каза Велико Търново. Викам, добре, де, Велико Търново е... Да, ето това е екипа. Това е в Родопите, да, с Павел Веснаков, актьорите и така. Но от тези актьори само Теодора и Владо са останали и разбира се Павел Веснаков, който е режисьор и на втория сезон. Но, когато... Локацията е важна в случая. Много е малък това тревето. Да. Да. Е, това е точно в, как се кажеш, тази скала. А? И слушай. Малък и този телевизор, да, така. Портативен е, да. А ще го сменим, ще сменим друг. Всеки път е това, това е всеки път. И нарочно не го сменям. Ще го сменя, окей. Другото предаване ще го сменя. Аз мисля, че и на други хора им прави впечатление. Аз не знам хората как виждат този телевизор. Какво ще виждат? Не мога виждат нищо. Виждате едно нова там. Е, добре, защо не направиш? Абе, мълчи, бе. Там е. Там е. Да. Да, значи, и той казва, нали, Велико Търново е града. И аз казвам, добре, ма в продукционно отношение, това е много сложна локация, защото там са едни баири, едни тесни сокации, едно много красиво, обаче много трудно. Ако отиваме да снимем в Стара Загора, там са едни... Тучни полени. Широки улици, не знам си кога. И много го мислихме това и в крайна сметка дадохме път на творческото начало, а не на продукционното начало, за което съм адски щастлив. Да. Искам да ти кажа, че Велико Търново е изключително място. Има едно село, което се казва Арбанаси, което е над Велико Търново. Там ни беше базата. Препоръчвам на всички да посетят Велико Търново. Да посетят Арбанаси. Това е изумително място. Там
Между другото, там има толкова развит туризъм, който аз ми падна шапката. И той е целогодишен, не е като на морето лятото или зимата да ходиш на ски в планината. Така че беше забележително в Търново. Ето това е Царевец, комплекса. Много, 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 много. Ма какво да разказвам сега? Нали? Надявам се, че скоро ще бъде на ефир проекта. Да, кога може да може би ще излезе? Еми, това е програмна политика на нова телевизия, така че те ще кажат кога ще излезне, кога ще си го планират, кога ще си го програмират. Моята работа е да го създам и колко да го създам. Колко серии е този сезон? 12. Добре, както окей. Първия. Да. Но е съвършено друга история. Е, със сигурност. Съвършено друга история, която няма нищо общо с първия сезон, освен Влади Теодора. Исках да купа Форда от първия сезон. Искам да ти кажа, че... Той се продава за 7000 лева. Още ли се продава? Да. Защото знам, че се продаваш. Продава се и аз мислих да го купа. Бо ми беше на гости... Това па не е излезнало. Все това ще го кажа. Беше ми на гости Христо Петков. Да? Да. Първо, като го видях него в сезона, в първия сезон, да. Още в началото, като го видях, викам, ето го лошия. От сега знам кой е лошия. Ето Форда. Го и Форда, да. Да, 7500, дяволското гърло, колата от дяволското гърло. А верно бе. И в момента е актуална тази... Еми, не знам дали е актуална, но 2016 е. От април 2016. Е офертата? Еми, така пише горе. В Еди, кой си сайт? От април 2016. Много е готина. Да. Чудех се дали да не го взема. Взех един друг Форд, пак такъв дърт от 71-а година. Но мислех да го взема само заради това, че те го снимали нещо в сериала. Нещо друго да си купувал скоро? Всеки работи. За жалост, харче за всеки глупости. Публиката са ти купили? За жалост не съм си купил телевизор. Да. Да, както виж, трябва да купа един голям хубав телевизор. Ма ти, значи, ето, сега купуваш си коли от да парите от публиката, а не им купиш един по-голям телевизор. На кой? На публиката. Ще купа. Некога, некога... Помниш ли? Некога за рожден ден на шоуто на Слави раздавахте телевизори на всеки. О, да, разбира се. Ето, другия път, телевизори на всеки. И през... Купихте ли си билети за другото предаване? Да, купили си, ама не има билети, не сте си купили. Не си бехте купили. Сега другите ще имат телевизори за тех. Аха, ма плашиш место, телевизора. Ма плашиш место. Това беше пазена марка на шоуто на Слави. Да. Да се подарят телевизори. Телевизори. И ти като го покани Слави, той не ти ли подари телевизор? Трябваше го покана на моя рожден ден. Да. Ти на него рожден ден ли го покана? Трябваше аз да му продам телевизор. Жестоко. Сега да. В крайна сметка няма... Как 12 сезона остават... А, 12 сезона, 2... така извинявай, ще бъде, да знаеш. Извинявай, ти знаеш, че аз така този, ще бъде. В този момент разбирам, че името ти е Юнислав. Наистина ли си Юнислав? Приятно ми е Юнислав. И на мен ми е приятно, но не знаеш, че си Юнислав, наистина. Тото. Да. Не се бях и замислил. А защо Юнислав? Кой си кръстен Юнислав? Историята е много смешна, но по принцип на никой. Никой. Майка ми си го измислила това. Аз так, за първи път чувам името Юнислав. Има и други хора. Има и други предсакани. И не е ясно на кой си кръстен. Майка ми се обажда на моята прабаба, фактически на нейната баба. Като се ражда. И казвам, така, имам момченце. Тя вика, как си го кръстила, бабо? Юнислав. Тя вика, добре. И нищо не казвам, нито се зарадва, нищо. Добре. Затваря бабата и... Ма тя през цялото време мисли и се чуди, развиваш и бабата. И звъни след 2 часа пак на домашния телефон вкъщи. Добре, ма, ни толкова ли нема на кое да го кръстите това детето, го кръстихте на държава. На? Държава. Тя решила, че съм Югослав. Югослав. Значи може да ти викаме Югослав вече. Може Югослав, ама ако бех Югослав, щех да съм Тито, а не Тото. Да, абсолютно, да. Югослав. И щех да вика Тито. Аз съм Тото, не Юнислав. Ма то никой не ти вика Юнислав. Не ми вика Юнислав. Да, Тото. Даже сина ми баш не мога го кажа. Той как се обръща към тебе? Тати ми вика. Не ти вика Тото. Ами сега топ. Тати Тото. Да, промени се от Тото на Тати, да ти кажа, по-ми харесва това. То, тати по-ми допада. Да. Ама той ми вика но... Не. Инослав. Не, как ми вика? Много смешно, защото той, неговото второ име, нали, Юнислав. И той как вика? Инослав. Аре, не мога го кажа. Много смешно. Как? Ионослав. Не.
Много смешно ми каза. Не си лягаме вече. Колко време? Колко време направихме? Два часа. Ето, а се чудеше, какво ще направим? Какво ще говорим? Забавлявахте ли се? Ме то... то... Знаеш ли за какво? Знаеш какво? Ще ти кажа нещо. Ето и те са редовни зрители. Изключително съм ти благодарен, че това е, може би, първото предаване, в което не ми се налагаше да помпам, да говоря, да ръчкам. Айде, айде. Много ти благодаря, че наистина беше откровен. В смисъл, че ти свърших работата ли? Да. Чест ти кам. Да. Да. Хората идват и не знаят да правят телевизия. Не знаят да правят шоу. А викам шоумени. И идват и нямат никаква идея. Не знаят как да работят с публиката. Не могат да работят с камерите. Не могат. Не могат. Знаеш ли що? Защото хора като теб ги дундуркат и ги правят звезди. А те, честно ти казвам, казвам ти го най-откровен. Що не? Аз съм сегашното деца казва self-made. Аз съм тръгнал от Враца, не съм имал една стотинка и няколко години по-късно направих Арена Армеец, ето с това момче, де тръгна от Кюстендил, без никой да ни помага. Така че аз имам право и да кажа... И къде се срещнахте? По средата, в София. Така че аз имам право да кажа, като човек, който е self-made, наистина self-made, в години, в които всеки е годундуркът и е хрантутник, ние не сме. И ще кажа, че много от тия актьори и шоумени нямат никаква идея какво правят. Бъкели. Идват ми на гости, нямат никаква идея. И в един момент идваш ти и го правиш като по учебник. Имаш, сега ще се върна пак на ритъма, имаш не само ритъм за комедия, имаш страхотен ритъм за всичко. За шоу, за логистика. Имаш ритъм в отношенията, майка ми обича да казва. Не само в музиката има такт, и в отношенията има такт. Имаш страхотен такт, имаш хубаво поведение. Ба защо ги разкажеш всички тези неща? Защото някой ми правят впечатление. Защото ми правят впечатление. Да, не, аз съм така. Аз така смятам. Защото, както казваш ти, и за мен най-болезнената тема в момента е, че живеем в ера, в която имаме толкова много информация, а живеем като в затъмнение. Ма той и нашия разговор беше лакърди, просто в всеки посоки. Точно така. Ама излъгали ме. Не съм ти излъгал. Иначе супер. Защото некои много често само лакърди и накрая само лъжи. А тук има много истина. За което... лъжи. Защо да лъжи? Да, защото, както ти кажеш, и аз съм, дед, викаш първия, имам право на грешки, имам право на всичко. Истината не има право на грешки. Тя има право само на истината. И когато я казва някой честно и откровенно, то се вижда в очите му, да аз съм благодарен. Благодарен съм ти на тези. Да не говорим банализми, но истината винаги излиза. Рано или късно тя винаги излиза. Да. Затова съм ти изключително благодарен. И го казах наистина с удоволствие. Благодаря ти за това, че не ми се налагаше през цялото време да стоя тук като на една помпа и да помпам да става разговор. Ама не съм знал, че това е голямата задача. Не е било. Имаш такта, имаш усета, имаш такта. Благодаря ти, че го направи за мен. Без дори да иска. А, виж. Ей, два часа. Сега, нема правим 12 епизода, ма 2 часа е 2 часа. Благодаря ти, че мярката, беше... Мярката е другото нещо, което е много важно. Така че, аз също ти благодаря за поканата. Надявам се, че... Аз често пъти казвам, това са истории, които на мен са ми се случили и често пъти съм скучен сам на себе си. Ако това е било интересно за вас, аудиторията, най-вече за теб, радвам се. Това са просто едни штрихи от един житейски път в областта на медиите, каквото ми се случило, както ми се случило, и това са просто едни штрихи. А иначе, да завършим отново с пожелание, защото пак казвам, в такъв момент сме свята седмица, светла седмица и така нататък. Още един път пожелавам на всички да бъдат щастливи, да бъдат здрави и да имат чувство на удовлетвореност от това, че се занимават с неща, които обичат да правят. Благодаря ви. Дами и господа, днес наш гост беше... Не скачай! Евтим Милошев!